Като тримитизираното потомство на завършилите и жителите на рая, стават подопечни на архитектите на мирозданието. Но от всички останали разкрити същества или организми, функциониращи в създадените към настоящия период вселени, само единичните посланици и свещените троични духове запазват органична връзка с трансценденталите и архитектите на мирозданието. 350 42,731914 архитектите на мирозданието утвърждават формално назначенията на синовете създатели, отправящи се към мястото на своите бъдещи локални вселени. Съществува тясна връзка между архитектите на мирозданието и синовете създатели на рая и макар тази взаимовръзка да не е разкрита, вие вече знаете за обединението на архитектите и върховните създатели на голямата вселена в тяхната връзка с първата емпирична троица. Съвместно с еволюиращото емпирично върховно същество тези две групи образуват троицата пределната на трансценденталните ценности и присъщите на мирозданието значения. 10 пътешествия в областта на пределния. 352,8-31-101 под наблюдението на старшия архитект се намират 7 корпуса за завършили. 352,9-31-101-21 Корпусът на смъртни завършили. 352,10 31,10,32 Корпусът на Райски завършили. 352,11 31,10,43 Корпусът на Тримитизирани завършили. 353,1 31,10,54 Корпусът на съвместните Тримитизирани завършили. 353,2 31,10,65 Корпусът на Хавонски завършили. 3533 31 Корпусът на трансцендентални завършили. 3534 31 Корпусът на неразкритите синове на съдбата. 3535 31 те ръководителя на корпуси образуват Върховния райски съвет на съдбата и в течение на сегашната вселенска епоха Гранд Фанда е глава на този върховен орган за вселенски назначения, подготвени за децата на пределната съдба. 353,6 31 10 10 в своята съвкупност 7 корпуса на завършилите означават реална мобилизация на потенциали, личности, разум, дух, абсолютни същности и емпирични реалности, които може би превъзхождат даже бъдещите функции в мирозданието на Върховното същество. Вероятно 7-те корпуса на завършилите означават днешното проявление на активността на Троицата предалната, е мобилизирайки крайни и абсолютни сили в подготовката към непостижимите събития в вселените на външното пространство. Нищо подобно не е ставало от времето, близко до зората на вечността, когато райската троица така е обединила съществуващите тогава в рая и хаво на личности и ги е насочила като ръководители и управители на замислените седем свръхселени на времето и пространството. Седемте корпуса на завършили съответстват на реакцията на божествеността на голямата вселена спрямо бъдещите потребности, заключени в неразкритите потенциали на външните. Вселени, на които предстои да се проявят във вечността на бъдещето. 353,7-31-1011 ние предвиждаме бъдещи още по велики вселени на външното пространство, нови обитаени светове, нови сфери, населени с нови категории, изискани и уникални същества, материална вселена, величествена в своята пределност гигантско творение, на което не достига само един съществен детайл. Присъствието на действителния краен опит на вселенски живот, протичащ в условията на възходящото съществуване. Така във Вселена ще се отличава с колосален емпиричен недостиг, тъй като тя ще бъде лишена от възможността да участва в еволюцията на Всемогъщия Върховния. Всички вселени на външното пространство ще станат обекти на несравнена опека и божествено свръхоправление на Върховното същество, но самият факт на Неговото активно присъствие пречи на тяхното участие в актуализацията на Върховното божество. 3538 31 в течение на настоящата вселенска епоха формиращите се личности на голямата вселена се сблъскват с много трудности поради непълната актуализация на пълновластието на Бог Върховния, но всички ние споделяме уникалния опит на неговата еволюция. Ние се развиваме в него и той се развива в нас. Някога във вечното бъдеще еволюцията на Върховното Божество ще стане свършен факт от вселенската история и възможността за участие в този чудесен опит ще изчезне навеки от сцената на космическото действие. 353,9311013 тези от нас, които са придобили този уникален опит в периода на младостта. Вселената ще го ценят високо през цялата бъдеща вечност. И много от нас предполагат, че мисията на попълващите се резерви на възходящите и станали съвършени смъртни на корпуса на завършилите, заедно с шест други аналогично набирани корпуси, се заключава в управлението на вселените на външното пространство в опит да се компенсират техните емпирични недостатъци, свързани с това, че те не са участвали в пространствено-времевата еволюция на върховното същество. 353,10,31,10,14 тези недостатъци са неизбежни на всички нива на живота във Вселената. В течение на Настоящата вселенска епоха ние, представляващите върховните нива на духовно съществуване, се спускаме долу за управление на еволюционните вселени и за оказване помощ на възходящите смъртни, стремейки се да попълним тяхната непълноценност в областта на реалностите на върховния. Духовен опит. 354.1311015 независимо от това, че не знаем нищо за плановете на архитектите на мирозданието. По отношение на тези външни творения ние сме уверени в три неща: 354,23110161 Действително съществува обширна нова система от вселени, постепенно формираща се във външното пространство. Във вашите телескопи могат да се наблюдават нови категории физически творения, грамадни гигантски кръгове, състоящи се от невероятно струпване на вселени, намиращи се на огромно разстояние от настоящите предели на обитаемите и организирани творения. По-настоящем тези външни творения са чисто физически, те са явно наобитаеми и не се управляват от създания. 354,3-31-10-172. В течение на много вселенски епохи продължава неразкритото и обвито в тайна съсредоточаване в рая на станалите съвършени същества на времето и. Пространството заедно с шесте други корпуса завършили. 354,4-31-10-183. Като следствие от тези процеси се извършва енергийно въплъщение на върховното лице на божеството като всемогъщ владетел на свръхтворенията. 354,5,31,1,0,1,9 Когато разглеждаме този триединен процес, включващ създания, вселени и божество, може ли да бъдем упреквани за предчувствието, че нещо ново и неразкрито се приближава към своята кулминация в мирозданието? Нужно ли е да се удивляваме на това, че свързваме тази многовековна безпредседентна концентрация и организация на физическите вселени, а също така и установяването на личността на Върховното същество с грандиозна програма за възвисяване на смъртните на времето към Божественото съвършенство и с тяхната последваща концентрация в рая в корпуса на завършилите, предназначение и съдба, покрити с Вселенска тайна. По цялата уверса все повече се разпространява убеждението, че формиращите се корпуси на завършилите са предназначени за бъдещо служене във вселените на външното пространство, където още днес ние сме способни да открием струпване като минимум на 70 000 агрегации от материя, всяка. От които е по-голяма от всяка от съществуващите днес свръхселени. 354,6 еволюционните смъртни се раждат на планетите на пространството, преминават през Емород. Дините светове възвисяват се в вселените на духа, пресичат сферите на хавона, намират Бога, достигат рая и биват прияти в първичния корпус за завършили, където пребивават в очакване на следващото вселенско назначение. Набират се и шест други корпуса за завършили, но райският, оглавяващ всички категории завършващи, е Гранд Фанда, първият възходящ смъртен. Величествено зрелище се открива пред нашия взор и всички ние възкликваме, каква славна съдба за децата на времето с животински происход, материалните синове на пространството, 354,7-31-10-21 съвместно подготвено от Божествен съветник и нямащ име и номер, опълномощени от извечно-древните на наувърса. Звезда-звезда-звезда-звезда-звезда. 354,8-31-10-22 в съответствие с оказа на извечно-древните наувърса, издаден ни през 1934 година от нее, да направим това на урантия 606. И е свят в сътания от съзвездието Норлатядек във вселената Небадон, настоящите 31 повествувания, описващи същността на божеството, реалността на рая, организацията и функционирането на централната и свръхселените, личностите на голямата вселена и върховното предназначение на еволюционните смъртни, бяха подготвени, формулирани. Изложени на английски язик от Върховна комисия в състав 24 управляващи от Орвонтон. Книгата Урантия. Документ 32. Еволюцията на локалните вселени. 357,13201 локалната вселена представлява творението на син създател, който принадлежи към райската категория на емихайловците. Тя включва 100 съзвездия, всяко от които наброява 100 системи от обитаеми светове, като общо всяка система обединява около 1000 обитаеми сфери. 357,23202 всички тези вселени на времето и пространството са еволюционни. Съзидателният план на рейските михайловци винаги предвижда постепенна еволюция и последователно развитие на физическата, интелектуална и духовна природа и възможностите на разнообразните създания, които населяват различните типове сфери на локалната вселена. 357.33203 Три принадлежи на локалната вселена, чието пълновластен управител е богочовекът от Небадон Иисус Назарянин и Михаил Селвин Тонски. И всички планове на Михаил по отношение на тази локална вселена били напълно одобрени от Рейската троица дълго преди той да предприеме най-великия подвиг в пространството. 3574 32 Божиите синове имат право да избират реалиите за своята съзидателна дейност, но тези материални творения били изначално разработени и планирани от райските архитекти на мирозданието. Едно физическата поява на Вселените. 357,5-32-1-1 на довселенския стадий пространствената сила и първичните енергии са подвластни на райските главни организатори на силата, но в пределите на свръхселените, когато проявяващата се енергия започва да се подчинява на локалната или линейната гравитация, те отстъпват своето място на управляващите енергията на съответната свръхселена. 357,6 3, 2, 1, 2, тези управляващи енергията действат самостоятелно на предматериалните и постсилови фази на съответната локална Вселена, Съответният си създател не може да пристъпи към организация на Вселената, докато управляващите енергията не мобилизират пространствените енергии, достатъчни за осигуряване на материален фундамент, истински слънца и материални сфери за възникващата Вселена. 357,7,3,2,1,3 всички локални вселени притежават приблизително еднакъв енергиен потенциал, макар да се отличават значително по своите физически размери, а съдържанието в тях на видимо вещество може понякога да се променя. Енергийният заряд на локалната Вселена и придобитата от нея потенциална материя се определят от манипулациите на управляващите енергиите и техните предшественици, както и от действията на сина създател и от вродения дър за физическо управление на неговия съзидателен партньор. 3581 1, 3, 2, 1 енергийният заряд на съответната локална Вселена представлява около 100 000 от силовия запас, съответстващ на нейната свръхселена. Във вашата локална Вселена Небадон съотношението между материализацията и масата е малко по малко. Във физически аспект Небадон притежава такъв физически запас от енергия и материя, какъвто и всяко от останалите локални творения на Орвонтон. Единственото физическо ограничение за еволюционното развитие на Вселената Небадон се съдържа в величината на заряда от пространствена енергия, задържана с помощта на гравитационното управление на взаимосвързаните сили и личности на Обединения Вселенски Механизъм. 358,23215 След като енергия-материята достигна определена степен на материализация на масата, на сцената се появява райски син-създател, съпровождан от съзидателна дъщеря на безкрайния дух. Едновременно с появата на сина-създател започва и работата по устройството на архитектурната сфера, която ще стане столичен свят на проектираната локална вселена. Установяването на такава локална вселена отнема дълги епохи, в течение на които слънца придобиват устойчивост, планети се образуват и намират своите орбити и продължава работата по създаването на архитектурните светове, на които предстои да станат столици на съзвездия и системи. Две организацията на Вселената. 358.33221 2 1 в организацията на Вселената синовете създатели биват предчествени от управляващите енергията и от други същества, породени от третия източник и център. От пространствените енергии, организирани предварително от тези същества, вашият син създател Михаил е създал обитаемите светове на Вселената Небадон и от тогава е посветен на тяхното усърдно управление. Като използват предварително съществуващата енергия, тези божествени синове създават видимо вещество, проектират живи създания и с помощта на Вселенското присъствие на безкрайния дух сътворяват многоликата свита от духовни личности. 358,4322 тези управляващи и регулатори на енергията, които дълго преди появата на сина. Създател са провели подготвителна работа по физическата организация на Вселената, в последствие се съединяват с Вселенския син във величествена връзка, като остават завинаги съвместни управляващи на тези енергии, които отначало са организирали и включили към кръговете. В Селвингтон по-настоящем действат същите 100 енергийни центъра, които са си сътрудничили и с вашия син създател при изначалното формиране на тази локална вселена. 3585 2 първият завършен акт на физическо творение в Небадон е бил организирането на столичния свят, архитектурната сфера на Селвингтон заедно с нейните спътници. От времето на първите действия на енергийните центрове и физически регулатори до пристигането на живия персонал на завършените сфери на Селвингтон са изминали малко повече от 1 милиард от вашите настоящи планетарни години. Веднага след Селвингтон последвало създаването на 100-те столични свята от заплануваните съзвездия и десетте хиляди столични свята на заплануваните локални системи за планетарно управление и администрация, заедно с техните архитектурни спътници. Подобни архитектурни светове са предназначени както за физически, така и за духовни личности, а също и за промеждутъчните еморонтийни или преходни степени на съществуване. 359,13224 24 тон столицата на Небадон е разположена в самия център на енергомасата на локалната вселена. Но вашата локална вселена не е единична астрономическа система, макар че в нейния физически център се намира огромна система. 359,2325 Selvington е личната резиденция на Михаил Небадонски, но той не пребивава там постоянно. За безпрепятственото функциониране на вашата локална вселена вече не се изисква на отлъчното присъствие на сина създател в столичната сфера, но в ранните епохи на физическата организация на Небадон положението е било друго. Съответният си създател не може да напусне своя столичен свят до тогава, докато с помощта на материализация на достатъчно количество енергия не се достигне гравитационна устойчивост на неговото владение, за да могат различните контури и системи да се уравновесяват посредством взаимно-материално притегляне. 359,3326, когато физическият план за създаването на Вселената е изпълнен, синът създател съвместно с Съзидателния дух, разработва собствен план за сътворяване на живот, след което Съзидателният дух, въплъщение на безкрайния дух, започва да действа във Вселената като самостоятелна Съзидателна личност. След формулирането и осъществяването на този първи творчески акт се появява ярката утринна звезда, персонификацията на тази първа творческа представа за индивидуалност и въплъщение на идеала за божественост. Това е главният администратор на Вселената, личният партньор на сина създател, същият като него във всички. Аспекти на характера, макар и съществено ограничен в атрибутите на божествеността. 3594 32 и сега, след като на сина създател са осигурени пръв помощник и главен администратор, бива сътворено огромно и великолепно воинство от разнообразни създания възникват синове и дъщери на локалната вселена, след което се създава системата за управление на съответното творение, като се започне от върховните съвети на вселената и се стигне до бащите на съзвездия и пълновластните управители на локалните системи и съвкупностите от тези светове, които в последствие трябва да станат места за обитаване на разнообразни смъртни раси от волеви създания, и начало на всеки от тези светове застава планетарен принц. 359,5, и тогава, след цялостното завършване на Организацията на Вселената и окончателното комплектуване на нейния персонал, синът създател претворява предложението на Отеца да създаде смъртен човек по техен божествен образ. 359,63229 Организацията на планетарните обители на Небадун продължава, тъй като тази Вселена е наистина едно младо образование в звездните и планетарни владения на Орвонтон. Съгласно последните данни в Небадон се намират 3840101 обитаеми планети, а Сатания локалната система, към която принадлежи и вашият свят, в много отношения прилича на другите системи. 359,732210 Сатания не е еднородна физическа система, единна астрономическа единица или организация. Нейните 609 на 10 обитаеми свята са разположени в над 500 различни физически системи само в пет от тях има повече от два обитаеми свята и от тях само в един има четири обитаеми планети, докато в 46 има по два обитаеми свята. 359,8-32-211 системата с обитаеми светове на Сатания се намира на голямо разстояние от Уверса и от това огромно струпване на звезди, което служи като физически или астрономически център на Седмата свръхселена. Над 200 000 светлинни години делят Ярусем столицата на Сатания, от физическия център на свръхселената Орвонтон, която се намира много навътре, в плътната част от диаметъра на далечния Млечен път. Сатания е разположена в периферията на локалната вселена, а Небадон по-настоящем се е изместила значително към границата на Орвонтон. От най-отдалечените системи от обитаеми светове до центъра на свръхселената има малко по-малко от 250 000 светлинни години. 360,1 32 1, 3, 2, 2, 1 2, По настоящем въртенето на вселената на се извършва в отдалечен регион в югоисточната част на свръхселенските предели на Орлонтон. Най-близките съседни вселени са Авалун, Хенселун, Санселун, Порталун, Уолверинг, Фановинг и Алворинг. 3602 32 2, 3, 2, 2 1, 3, на еволюцията на локалната вселена е дълга история. Документите, които разказват за свръхселената, се в тази тема, тези, които се отнасят към настоящия раздел, са продължението и кратко, а следващите, които се отнасят до историята на Орантия и нейното предназначение са нейният завършек. Но вие ще можете адекватно да проумеете предназначението на смъртните от локалното творение, едва когато внимателно прочетете разказа за живота и ученията на вашия син-създател, живял в облика на смъртен човек във вашия собствен еволюционен свят. Три идеята за еволюция 360,3-3-2-3 едно единственото абсолютно неизменно творение е Централната Вселена Хавуна, сътворена директно от Мисълта на Всеобщия Отец и Словото на Вечния Син. Хавуна е екзистенциална, съвършена и наситена Вселена, която обгръжава обителта на Вечните Божества в Всеобщия Център. Творенията на седемте свръхселени се отличават с краен и еволюционен характер и последователно развитие. 360,432 Две по своя происход всички физически системи на времето и пространството са еволюционни. Даже физическата си стабилност те получават едва след като придобият постоянни орбити в своите свръхселени. И локалната вселена се утвърждава в светлината и живота едва след като се изчерпят възможностите за нейното физическо развитие и всички нейни обитаеми светове придобият вечна неизменност и устойчивост на духовния статут. 360,5 3-2-3-3, освен в Централната Вселена, съвършенството се придобива постепенно. В лицето на Централната Вселена ни е даден еталон на съвършенство, но всички други владения трябва да придобиват това съвършенство с помощта на съответни методи, предвидени за развитието на съответните светове и вселени. Почти безкрайно разнообразие отличава плановете на синовете създатели, свързани с организацията, развитието, обучението и слагането в ред на техните локални. Вселени. 360,6 3-2-3-4 с изключение на божественото присъствие на Отеца, всяка локална вселена в известен. Смисъл е копия на административната организация на Централната или Еталонна Вселена. Макар съобщият Отец лично да присъства в Вселената на своето обитание, той не пребивава в ума на съществата, които произхождат от тази Вселена, така, както присъства буквално в душите на смъртните на времето и пространството. Но компенсиращият характер на съгласуването и регулирането на духовните дела на обширното творение изразява върховна мъдрост. В централната вселена отецът присъства като такъв лично, но отсъства в умовете на децата на това съвършено творение. В Вселените на пространството отецът отсъства като личност. Представляват го неговите пълновластни синове. А самият той съкровено пребивава в умовете на своите смъртни деца чрез духовното представителство на доличностното присъствие на таинствените наставници, които пребивават в умовете на тези волеви създания. 360,73235 в столицата на съответната локална вселена обитават всички съзидателни личности. Техните партньори, които представляват автономната власт и административното самоуправление, с изключение на личното присъствие на Всеобщия Отец. В Локалната Вселена можете да откриете по нещо от всяко същество и от представителите на почти всички класове разумни създания на Централната Вселена, с изключение на Всеобщия Отец. Макар, че Всеобщият Отец не присъства в дадена Локална Вселена, той има свой личен представител си на създател на тази Вселена, който отначало е наместник на Бога, а в последствие върховен и пълновластен владетел със свои собствени права. 361,13236. Колкото по-надолу се спускаме по стълбицата на живота, толкова по-трудно ние да съзрем невидимия отец с очите на вярата. На нишите създания, а понякога и на висшите личности, не винаги се отдава да видят всеобщия баща в неговите синове създатели. И така, в очакване на своя духовен растеж, когато съвършенството на развитието ще им позволи да видят Бога със собствените си очи, те постепенно се уморяват, поддават се на духовни съмнения, объркват се и така изолират себе си от прогресивните духовни цели на своето време и Вселена. Така губят способността да видят Отеца, виждайки си на Създател. Най-надежната защита на създанието по неговия дълъг път, когато независимо от стремежа към Отеца вътрешните причини правят това невъзможно, е твърдо да се държи за истината факт за присъствието на Отеца в неговите синове. Буквално и фигуративно, духовно и личност на отецът и синовете са едно. Вярно е, този, който е видял си на Създател, е видял отеца. 361,23237 устойчивостта и надежността на личностите отдадена Вселена в началото зависи само от степента на сходството им с Божеството. Когато родството, което свързва създанието с изначалните и божествени източници, стане достатъчно далечно, билото на божии синове или на попечители, които принадлежат на безкрайния дух, Нараства вероятността за дисхармония, объркване, а оттам за възстание и грях. 361,33238 с изключение на съвършените същества, източник на които и божеството, всички волеви. Създания в свръхселените имат еволюционна природа, като започват своя път от примитивни състояния и се издигат непрекъснато нагоре, в действителност към центъра. Даже високодуховните. Личности продължават да се възвисяват по жизнения път, като последователно преминават от живот в живот и от една сфера на друга. За тези, в които присъстват таинствените наставници, действително не съществуват предели за духовен възход и прогрес в вселените. 3614 3, 3 9 Съвършенството на създанията на времето, когато такова съвършенство накрая бъде. Постигнато е изцяло придобито и истинска собственост на личността. И макар че с постиженията на създанията могат широко да се смесват елементи на благоволение, тези постижения са резултат от индивидуалните усилия и фактическия живот, реакция на личностите спрямо съществуващото обкръжение. 3615 от гледна точка на Вселената фактът за животинския происход не поставя позорно клеймо на нито една личност, тъй като представлява особен метод за сътворяване на единия от двата основни типа разумни крайни волеви създания. Когато са покорени висотите на съвършенството и вечността, толкова по-голяма е честа за този, който е започнал от най-низката точка и радостно се е изкачвал стъпка по стъпка по стълбата на живота, и който, достигайки висотите на блаженството, придобива личен опит, който включва неподправеното знание от всеки. Жизнен етап от началото до върха. 361,6, едно, във всичко това е видна мъдростта на създателите. За всеобщия отец би било еднакво. Просто да направи всички смъртни съвършени създания, да ги дари със съвършенство с силата на своето божествено слово. На това би ги лишило от чудесния опит, придобиван в резултат от дързанието и подготовката, присъщи на дългото и постепенно възвисяване към центъра опит, даден само на тези, които са имали щастието да започнат от най-низката степен на живота. 362,132312 в упражаващите Хавуна Вселени съществуват точно толкова съвършени създания, колкото е необходимо за удовлетворяване потребностите от образцови наставници на тези, които се възвисяват по еволюционната стълба на живота. Емпиричната природа на личностите от еволюционен тип е естествено космическо допълнение към извечно съвършената природа на създанията, които населяват рая Хавуна. В действителност както съвършените, така и станалите съвършени създания са незавършени с оглед на крайната тоталност. Но при взаимодопълващото се обединение на екзистенциално съвършените създания на Рая Хавуна и станалите емпирично съвършени завършили, които се възвисяват от еволюционните сфери, двата типа се освобождават от присъщите им ограничения и така могат да се опитат съвместно да достигнат небесните висоти, висшия статут на създанията. 362,232313 тези процеси в които са въвлечени създанията, са вселенско отражение на действия и реакции в седмократното божество, където извечната божественост на Райската Троица се съвместява с формиращата се божественост на висшите създатели на пространствено времените вселени в пределите, с помощта и посредством енергийно актуализиращото божество на върховното същество. 3623 Божествено съвършеното -съвършено създание и еволюционно станалото съвършено създание са равни по потенциална божественост, но се отличават по нейния тип. За постигането на върховната степен на служене те са принудени да зависят един от друг. Еволюционните свръхселени зависят от съвършената хавуна, която осигурява окончателна подготовка за техните възходящи обитатели, но и на съвършената централна вселена е необходимо съществуването на усъвършенстващи се свръхселени за осигуряване на пълнота в развитието на нейните нисхождащи жители. 362,4, 3,2, двете основни проявления на крайната реалност, вроденото и придобитото. Съвършенство, независимо дали това са личности или вселени, се характеризира със съгласуваност, взаимозависимост и взаимовръзка. Всяко се нуждае от своята противоположност за постигане на завършеност на функциите, служенето и предназначението. 4. Връзката на Бога с локалната вселена 362,5-3241 не бива да смятате, че доколкото всеобщият отец е предал толкова много от самия себе си и от своята власт на други, той е мълчалив или пасивен член на Съюза на Божествата. Осън личностната сфера и посвещаването на настройчиците той се представя като най-малко активното. От божества, в смисъл, че позволява на равноправните божества, своите синове, както и на множеството създадени разумни същества, да правят толкова много за претворяването на неговия вечен замисъл. Той е мълчаливият член на Съзидателното трио само в този смисъл, че никога не прави нищо от това, което могат да направят неговите равноправни или подчинени партньори. 362,6 3-2-4-2 Бог в пълна степен разбира потребността на всяко разумно създание от действия и опит и за това във всяка ситуация, независимо дали тя има отношение към съдбата на Вселената или към благополучието на най-скромното от нейните създания. Бог се въздържа от активност в полза на милиардите създания и личности-създатели, които по присъщия за тях начин се явяват като Негови посредници във всяка вселенска ситуация или творчески акт. Но независимо от тази сдържаност, независимо от това проявление на безкрайна съгласуваност, чрез предопределени сили и личности съществува действително, буквално и лично участие на Бога в тези събития. Всички тези средства Отецът използва за благото на цялото свое обширно творение. 363,1,3,2,4,3, що се отнася до политиката, ръководството и управлението на дадена локална вселена, в съобщият баща действа в лицето на своя си създател. Съобщият баща никога не се намесва в взаимоотношенията на Божиите синове, в груповите взаимовръзки на личностите, които водят началото си от Третия източник и център, или в отношенията между които и да са други създания, такива като човешките същества. Винаги главен е законът на сина Създател, владичеството на бащите на съзвездия, пълногласните управители на системи и планетарните принцове, правилата и методите, предопределени за съответната Вселена. Не съществува разделение на властите, Божествената власт никога не противоречи на Божествения замисъл. Божествата се отличават с съвършено и вечно единодушие. 363,23244 синът Създател притежава върховна власт по всички въпроси, свързани с етиката. Взаимоотношенията на всеки клас създания с всеки друг клас или на двама или повече индивиди в която и да е група, но подобен план не означава, че всеобщият баща не може по своему да се намесва и да направи нещо по желание на своя божествен разум с всяко отделно създание във всяка точка на творението във всичко, което се отнася до текущия статут на този индивид или до неговите възможности в бъдещето и което има отношение към вечния план на отеца и към неговия безкраен замисъл. 363,3-3245 в смъртните волеви създания присъствието на Отеца се състои във вътрешния настройчик частица от неговия доличностен дух, освен това Отецът е източникът на личността на подобно смъртно волево създание. 3634 6 тези настройчици на съзнанието са посвещения на всеобщия баща и са сравнително изолирани. Те пребивават човешкия разум, но нямат някакво забележимо отношение към етическите проблеми на съответното локално творение. Те не са непосредствено координирани нито с серафическата служба, нито с администрацията на системите, на съзвездията или на дадена локална вселена, нито даже с управлението на сина Създател, чиято воля е върховен закон в Неговата Вселена. 363,53247 вътрешните настройчици представляват един от обособените, макар и унифицирани, начини, с помощта на които Бог установява връзка с създанията на Своето почти безкрайно Творение. Така невидимото за смъртния човек същество показва своето присъствие и ако Бог можеше, би ни открил себе си и по други начини. Но такова по-нататъчно разкриване не е божествено възможно. 363,6 3-2-4-8 Ние виждаме и разбираме механизма, посредством който синовете придобиват задълбочени и пълни сведения за Вселените под тяхна юрисдикция, но не можем напълно да разберем у нези методи, които позволяват на Бог лично да има толкова изчерпателни познания за Вселената на Вселените. Макар да сме способни да осъзнаем по невъзможния път за получаване от Всеобщия Баща на информация за съществата в своето гигантско творение и откриването от негова страна на своето присъствие пред тях. Посредством личностния кръг, Отецът знае, притежава лично. Знание за всички мисли и деяния на всички същества във всички системи на всички вселени в цялото творение. Макар че сме неспособни до край да осмислим този метод на общуване на Бога със своите деца, ние можем да потвърдим своята увереност в това, че Господ познава своите деца и че по отношение на всеки от нас той забелязва къде сме се родили. 363.73249 в духовно отношение във вашата Вселена и вашето сърце, всеобщият баща присъства чрез един от седемте главни духа на централната обител и неговото конкретно присъствие се проявява в божествения настройчик, който живее, труди се и очаква в дълбините на смъртния разум. 3638 Бог не е егоцентрична личност. Отецът щедро отдава себе си на своите творения и на своите деца. Той живее и действа не само в божествата, но и в своите синове, на които доверява абсолютно всичко, което е божествено възможно за тях. Всеобщият отец наистина се е отказал от всички функции, които може да изпълни друго същество. И това е толкова вярно по отношение на смъртния човек, както и по отношение на сина Създател, който управлява от името на Бога в столицата на локалната вселена. Така виждаме как се претворява идеалната и безкрайна любов на всеобщия отец. 3641 1 11 Всеобщото посвещаване на Отеца на Вселената е предостатъчно доказателство както за величието, така и за великодушието на Неговата божествена природа. Ако Бог не е предал някаква своя част на всеобщото творение, то от този остатък той с голяма щедрост посвещава на обитаващите в релиите на смъртните настройчици на съзнанието тайнствените наставници на времето, които така търпеливо пребивават в смъртните кандидати за вечен живот. 364,2-324-12 в съобщият баща сякаш е излял себе си, за да може щедро да дари цялото творение с личност и възможност за духовно развитие. Бог ни е дал себе си, за да можем да бъдем като Него, и е запазил за себе си само част от своето му и слава, необходими за поддържане на тези неща, от любов, към които той е лишил себе си от всичко останало. Пет извечният и божествен замисъл. 364,3,3,2,5,1 в движението на вселените през пространството има велика и славна цел. Усилията на смъртните не са напразни. Всички ние участваме в претворяването на един грандиозен замисъл, на едно колосално начинание и неговата необятност ни позволява да видим само малка част във всяко конкретно време и в течение на всеки един живот. Всички ние сме част от вечен проект, който боговете надзирават и преработват. Целият великолепен и всеобщ механизъм продължава величественото си движение в пространството под акомпанимента на музиката, която отмерва безкрайната мисъл и вечната цел на първия велик източник и център. 364,43252 Вечната цел на Вечния Бог е висш духовен идеал. Събитията на времето и усилията на материалното съществуване са само временна опора мост, който води до другата страна, до обетованата земя на духовната реалност и небесното битие. Разбира се, за вас, смъртните, не е лесно да постигнете идеята за вечен замисъл. Вие сте практически неспособни да осмислите вечността на това, което няма начало и край. Всичко, което на вас ви е познато, е крайно. 364 3, 2, 5 3 що се отнася до отделния живот, продължителността на съществуване на един свят или хронологията на всяка свързана последователност от събития, то на вас ви се струва, че имате работа с изолиран отрязък от време, че винаги съществуват начало и край. Може привидно да изглежда, че при последователно подреждане на една поредица от подобни преживявания, животи, периоди или епохи се образува прав път, обособено времево събитие, което успява само да хвърли мимолетна сянка върху безкрайния лик на вечността. Но когато гледаме на всичко това и зад колисите, откриващата се пред нас по картина и по-дълбоко разбиране внушават мисълта за това, че подобно тълкуване е неадекватно, че то е откъслечно и съвършено непригодно като правилно обяснение и съотнасяне на процесите на времето към основната цел на най-важните. Реакции на вечността 364,6 3254 на мен ми се струва, че с цел обясняване на смъртния разум би имало голям смисъл да се представи вечността като цикъл, а вечният замисъл като безкраен кръг, при което цикълът на вечността е по определен начин синхронизиран с преминаващите материални цикли на времето. Що се отнася до секторите на времето, съединени с цикъла на вечността и явяващи се негова част, то ние сме принудени да признаем, че такива времеви епохи се раждат, живеят и умират точно така, както се раждат, живеят и умират времевите същества. Мнозинството хора умират за това, защото не постигат такова ниво на духовно развитие, което би им позволило да се слеят с настройчика, вследствие на което метаморфозата на смъртта става единственият възможен начин, който им позволява да се освободят от оковите на времето и от връзките на материалното творение и с това да тръгнат в крак с устремената на предпроцесия на вечността. Преминали успешно изпитателния. Живот във времето и материалното битие, вие получавате възможност да продължите своя път във Връзка са си даже като част от вечността, в безкрайно завъртане по кръга на вечните епохи заедно. Със световете на пространството. 3651325 5 секторите на времето са подобни на мимолетното проявление на личността в преходна. Форма те се появяват за известно време, след което изчезват от човешкото полезрение, само за да се появят отново като нови участници и неизчезващи съставни елементи на повисшия живот безкрайното завъртане по кръга на вечността. Светлината на нашата вяра в една имаща граници вселена, която се движи по огромна издължена орбита около централната обител на всеобщия баща. Вечността едва ли може да бъде представена като прав път. 365,23256 откровено казано, за крайния разум на времето вечността е непостижима. Вие сте просто неспособни да я обхванете сума си, неспособни сте да я осмислите. Аз не я представям в цялата пълнота, но даже ако бях направил това. Пак нямаше да мога да изложа своята представа пред човешкия разум. И все пак направих всичко, което е по силите ми, за да изрази изобщо някак нашия възглед и да ви разкажа поне нещо за нашето разбиране на вечните явления. Стремя се да ви помогна да си съставите определена представа за тези ценности, които притежават безкрайна същност и вечен смисъл. 365,3257 в съзнанието на Бога съществува план, който обхваща всяко създание в цялото му обширно владение и този план е една вечна цел с безгранични възможности на ограничен напредък и вечен живот. И неизчерпаемите съкровища на този несравним път ви очакват, нужно е само да се стремите към тях. 365,43258 пред вас е вечната цел. Очаква ви дразновено пътешествие постигането на божественост. Надпреварата за съвършенство е започнала. Участник в нея може да стане всеки и със сигурна победа ще се увенчеят усилията на всяко човешко същество, което ще се включи в надпреварата за вяра и доверие, осланяйки се на водачеството на вътрешния настройчик и на ръководството на добрия дух на Вселенския Син, така щедро излет върху всичката плът. 365,53259 и представено от могъщ посланик, временно прикрепен към Върховния съвет на Небадон и назначен за изпълнението на тази мисия от Гавриил Селвингтонски. Книгата Орантия. Документ 33. Администрация на Локалната Вселена. 366,13301 Макар, че ние не се съмняваме в това, че Всеобщият баща управлява своето обширно творение, в управлението на Локалната Вселена той действа чрез сина Създател. Лично участие в административните дела на Локалната Вселена отецът няма. Тези права се предоставят на сина Създател и майчинския дух на Локалната Вселена, а също така и на разнообразното им потомство. Плановете, политиката и административните актове на локалната вселена се формират и изпълняват от този син, който съвместно с духа, предава изпълнителната власт на Гавраил, а са до производството на бащите на съзвездията, на властелините на системите и на планетарните принцове. Едно Михаил Небадонски 360 66,233-1-1 нашият син създател е олицетворение на 611121, ата оригинална концепция за безкрайна индивидуалност, едновременно възникнала във всеобщия баща и вечния син. Михаил Небадонски е единородният син, олицетворяващ тази 611121, във всеобща концепция за божественост и безкрайност. Неговата резиденция представлява обител от три части от светлина в Селвингтон. Това жилище е устроено така, защото Михаил е преживял и трите стадия на съществуване на разумно създание – духовен, еморонтиен и материален. Вследствие името, с което било свързано неговото седмо и последно посвещение на Урантия, него понякога го споменават и като Христос Михаил. 366,331 – Две нашият син създател не е вечният син, екзистенциалният райски партньор на всеобщия баща и безкрайния дух. Михаил Небадонски не е член на райската троица. Въпреки това в своите владения нашият син владетел притежава всички божествени атрибути и могъщество, които би могъл да демонстрира и самият вечен син, ако действително присъстваше в Селвинтон и действаше в Небадон. Михаил притежава даже по голямо могъщество и власт, тъй като той не сам олицетворява вечния син, но е и пълноправен представител и действително въплъщение на личностното присъствие на всеобщия баща в локалната вселена. Той представлява даже бащата сина. Тези качества превръщат даден син създател в най-могъщия, разностранен и влиятелен от всички божествени същества, способен непосредствено да управлява еволюционните вселени и да. Установява личностен контакт с незрели създания. 366,4331 Нашият син създател проявява същата притегателна сила на духа, духовната гравитация. Влиянието, разпространявано от столицата на локалната вселена, която щеше да проявява вечният син на рая, ако лично присъстваше в Селвингтон, и нещо повече. Този вселенски син е олицетворение на всеобщия баща по отношение на вселената Небадон. Синовете създатели са личностни центрове за духовните сили на райския баща син. Синовете създатели всъщност са окончателните личностно енергийни средоточия на могъщите пространствено-времеви атрибути на Бог Седмократния. 360 ед1, 1, 4 Синът Създател е персонализация на всеобщия баща и неговите наместници. В своята божественост той е единороден вечен син и е съзидателен партньор на безкрайния дух. За нашата Вселена и всички нейни обитаеми светове пълновластният син за всички практически намерения и цели се явява Бог. Той олицетворява всички райски божества, достъпни за осмислено разбиране от развиващите се смъртни. Този син и неговият духовен партньор фактически са вашите творци родители. За вас Михаил, синът създател, е върховната личност, за вас вечният син е свръхвърховно същество, безкрайна личност на Божеството. 367,233,1,5 В лицето на сина създател ние имаме управител и божествен родител, който се отличава с такова му гъщество, умение и милосърдие, с каквито щяха да се отличават в съобщият баща и вечният син, ако присъстваха в Селвинтон и управляваха делата на Вселената Небадон. 2. Властелинът на Небадон 367,3332 едно наблюдението на синовете създатели показва, че някои от тях повече напомнят за бащата, други за сина, а трети обединяват в себе си качествата и на двамата безкрайни родители. Нашият син създател съвсем определено притежава черти и атрибути, които повече напомнят за вечния син. 367,4332 Михаил решил да създаде тази локална вселена и днес той притежава върховната власт в своето творение неговата лична власт е ограничена от изначално съществуващите и събиращи се в рая гравитационни кръгове, а също и от това, че извечно древните от правителството на свръхселената оставят за себе си правото за произнасене на окончателно решение относно прекратяването на съществуването на личностите. Личността е изключително посвещение на отеца, но синовете създатели, с одобрението на вечния син, пораждат нови типове създания и в сътрудничество с своите партньори духове могат да предприемат нови трансформации на енергия материята. 367,53323 Михаил е олицетворението на рейските баща син в локалната вселена Небадон. Затова, когато Съзидателният майчински дух, образът на Безкрайния Дух в локалната вселена, е подчинила себе си на Христос Михаил след Неговото завръщане от последното му посвещение на Урантия, синът-владетел придобил цялата власт на небето и на земята. 367,6 3.3.2.4 Това подчинение на божествените попечителки на синовете създатели на локалните вселени превръща синовете владетели в индивидуални вместилища на божествеността на отеца, сина и духа, проявявани в крайна форма. Докато опитът за посвещение в образа на създанията позволява на емихайловците да изразяват емпиричната божественост на върховното същество. Това са единствените същества във вселените, лично изчерпващи потенциалите на съществуващия крайен опит, и никой във вселените не притежава такава квалификация за еднолична върховна власт. 367.73325 макар че резиденцията на Михаил официално е разположена в столицата на Небадон в Селвингтон. Той прекарва много време извън нейните предели, посещавайки столици на съзвездия и системи и даже отдални планети. Той периодически посещава рая и често бива в Оверса, където се съвещава с извечно древните. Когато отсъства от Селвингтон, неговото място се заема от Гавраил, който в такива случаи става регент на Вселената Небадон. Три синът и духът на Вселената. 3681 1 макар безкрайният дух да изпълва със себе си всички вселени на времето й. Пространството, в свят на всяка локална вселена съществува негово специализирано средоточие, притежаващо всички качества на личността чрез съзидателно взаимодействие с сина създател. Що се отнася до локалната вселена, синът създател притежава върховна административна власт, безкрайният дух, в лицето на божествената попечителка, винаги взаимодейства с него, оставайки абсолютно равноправен партньор. 368,233, две вселенският майчински дух на Селвин тон, партньорка на Михаил в управлението и ръководството на Небадон, принадлежи към шестата група на Висшите духове, бидейки 6-11, как член на тази категория. Тя доброволно поискала да съпровожда Михаил при неговото освобождаване от своите задължения в рая и от тогава действа заедно с него при създаването и управлението на неговата Вселена. 3683 Три, три си владетел е единоличният властелин в своята вселена, но детайлното управление. Се осъществява от сина съвместно с вселенския дух. Макар духът неизменно да признава сина като владетел и управител, синът винаги предоставя на духа равностойно положение и пълномощия във всички дела, отнасящи се към тяхното владение. Във всичко, което е свързано с посвещаване на любов и живот, синът създател среща неизменна и съвършена поддръжка и получава изкусна помощ в лицето на мъдрия, извечно верен вселенски дух и неговата разнолика свита от ангелски личности. Такава божествена попечителка в действителност е майката на духовете и духовните личности, същият и премъдър съветник на сина създател, точният и истински израз на безкрайния дух на рая. 368,4-3-3-3-4 синът действа като баща в своята локална вселена. Духът в разбиранията на смъртните създания изпълнява ролята на майка, неизменно помагайки на сина и е извечно незаменим за управлението на Вселената. В условията на възстание само синът и неговите партньори синове са способни да действат като избавители. Духът не може да противостои на метежници или да защити властта, но той извечно помага на сина във всичко, с което той се сблъсква в своите усилия по стабилизация на управлението и укрепване на властта в световете, поразени от зло или потънали в грях. Единствено син е способен да спаси тяхното съвместно творение, но нито един син не би могъл да се надява на сигурен успех без постоянното участие на Божествената попечителка и нейното обширно воинство от духовни помощнички дъщери на Бога, които толкова предано и доблесно се борят за благополучието на смъртните хора и триумфа на техните божествени родители. 368,5335 след приключването на седмото и последно посвещение на сина създател в облика. Създание на определеността, свързана с периодичната изолация на Божествената попечителка, завършва и тя завинаги получава сигурно положение като опълномощена вселенска помощничка на сина. И на празненството в чест на възкачването на сина създател на престола в лицето на сина владетел, пред множеството събрали се създания, Вселенският дух за пръв път прави публично и всеобщо изявление за подчинение на сина, като полага клетва за вярност и послушание. В Невадон това събитие стана при завръщането на Михаил в Селвинтон след неговото посвещение на Урантия. Преди това знаменателно събитие Вселенският Дух никога не е признавал своето подчинение на Вселенския Син и едва след доброволното предаване от Духа на Мугаществото и властта може истински да се каже за Сина, че не му е дадена цялата власт на небето и земята. 369,13336 След клетвата за посвещение, положена от Съзидателния Майчински Дух, Михаил Небадонски великодушно призна вечната зависимост от своя партньор, духа, назначавайки го за съвместен управител във вселенските владения и изисквайки от всички техни създания да дадат такава клетва за вярност на духа. Каквото са дали на сина, след това беше обнародвана окончателната декларация за равенство. Независимо от пълновластието в своята локална вселена, синът обяви на световете, че духът е равен на него по отношение на всички личностни качества и атрибути от божествен характер. Това е трансцендентален модел на организация на семейството и управлението даже за нишите създания на пространствените светове. Такъв, действителен и истински, е високият идеал за семейството и човешката институция на доброволния брак. 369,23337 по настоящен синът и духът възглавяват Вселената до голяма степен така, както бащата и майката охраняват и опекунстват своето семейство от синове и дъщери. Съвсем уместно е Вселенският дух да се нарича съзидателен партньор на сина Създател, а обитаващите в световете създания синове и дъщери огромно и славно семейство, за което, обаче, родителите носят безпределна отговорност и за което безкрайно се грижат. 369,3338 Синът инициира създаването на някои от своите Вселенски деца, докато Духът носи изключителната отговорност за създаването на многобройни категории духовни личности, които се грижат за и служат под ръководството на този майчински дух. При създаването на други типове вселенски личности синът и духът действат заедно, при което нито един от тях не пристъпва към нито един съзидателен акт, без да се посъветва и без да получи одобрение от другия. 4. Гавраил главният администратор 369,4334 ясната утринна звезда представлява персонализация на първата концепция за индивидуалност и идеална личността, замислена от сина създател и въплъщение на безкрайния дух в локалната вселена. Връщайки се към ранния период в историята на локалната Вселена, преди Съюза, свързващ на създател и майчинския дух с нишките на Творческото обединение, назад към времената на създаване на тяхното разностранно семейство от синове и дъщери, първият съвместен акт на това младо и свободно съдружие на тези две божествени личности води до появата на най-висшата духовна личност на сина и духа-Ясната утринна звезда. две във всяка локална Вселена се появява само едно такова величествено и мъдро същество. Всъобщият баща и вечният син са способни да създават и действително създават в лицето на безкраен брой синове, равни на себе си в божествеността, но във всяка вселена подобни синове, в съюз с дъщерите на безкрайния дух, са способни да създадат само една ясна утринна звезда във всяка вселена, подобно на себе си същество, в значителна степен наследяващо тяхната съвместна природа, но не и прерогативите им на създатели. Гаврил Селвингтонски прилича на Вселенския син по божествеността на своята природа, макар да е съществено ограничен от гледна точка на атрибутите на божеството. 369,6334 този първороден син на създателите на новата вселена е уникална личност. Притежаваща много възхитителни черти, които не са изразени в явна форма в нито един от родителите същество с безпредседентна разностранност и невъобразимо великолепие. Тази небесна личност обединява божествената воля на сина и творческото въображение на духа. Помислите и деянията на ясната утринна звезда винаги ще изразяват както си на създател, така и съзидателния дух. Освен това подобно същество е способно дълбоко да разбира и благожелателно да общува както с серафическото воинство, така и с материалните еволюционни волеви създания. 370,1334 ясната утринна звезда не е създател, но е един изумителен ръководител, личен административен представител на сина създател. С изключение на процеса сътворяване и даряване на живот, синът и духът никога не обсъждат важни вселенски въпроси в отсъствието на Гаврил. 370,23345 Гавраил Селвинтонски е главният администратор на Вселената Небадун и Върховният. Съдия на всички административни апелации, отнасящи се до управлението на Вселената. При създаването на този Вселенски управляващ той е бил дарен с всичко необходимо за изпълнението на неговата работа, но е придобивал опит и едновременно с растежа и еволюцията на нашата локална Вселена. 370 ,3, 3, 3, 4, 6 Гавраил е главното длъжностно лице отговорно за изпълнението на мандатите на свръхселената по отношение на неличностните проблеми на локалната вселена. Повечето въпроси, свързани с периодическите възкресения и съдебните постановления на извечно древните, притежаващи масов характер, също се предават за изпълнение на Гавраил и неговия персонал. По такъв начин Гавраил е едновременно главен администратор на управителите както на свръхселената, така и на локалната вселена. В негово разпореждане се намира корпусът на неразкритите смъртни умели административни помощници, създадени за изпълнение на своята особена работа. В допълнение към тези помощници Габриил може да използва всяка и всички категории небесни същества, действащи в Небадон, освен това той е и главнокомандващ небесните армии, воинството на ангелите. 370,4-3347 Гавраил и неговият персонал не са учители, те са администратори. На нас ние. Късно те някога да са оставили своите непосредствени дела, с изключение на инкарнацията на Михаил при неговото посвещение в облика на създание. По време на такива посвещения Гавраил винаги неизменно е изпълнявал волята на инкарнирания син и в сътрудничество с извечно единния е ставал фактически управляващ Вселената по време на последващите посвещения. От времето на посвещението на Михаил в облика на смъртен Гавраил е тясно свързан с историята и развитието на Орантия. 370,5348 освен срещите в световете на посвещения, а също и по време на общите и специални. Възкресения смъртните рядко ще се сблъскват с Гаврил при своето извисяване в локалната вселена, докато не започнат да участват в административната дейност на локалното творение. Като администратори от каквато и да е категория и ниво, вие ще бъдете под ръководството на Гаврил. 5. Троичните посланици 370,633 5. Едно управлението на личностите с троичен происход завършва на нивото на правителството на свръхселените. Локалните вселени се управляват от личности с двойствен происход, тук за пръв път се появява концепцията за баща-майка. Баща на Вселената е синът създател, майка божествената попечителка, съзидателният дух на локалната Вселена. Въпреки това всяка локална Вселена се благославя от присъствието на някои личности от централната Вселена и Рая. Начало на тази рейска група в Небадон е посланикът на рейската троица Емануил Селвинтонски, извечно единният, назначен в локалната вселена Небадон. В определен смисъл на думата този върховен троичен син е също така и личен представител на всеобщия баща присъда на сина създател, от тук и името му Емануил. 370 5,7,3,3,5,2 Мануил Селвингтонски е 6,1,1,1,2,1, яд представител на шестата категория на висшите троични личности, същество с възвишено достоинство и такава необикновена скромност, че отхвърля почитанието и поклонението на всички живи създания. Той се отличава с това, че е единствената личност в Небадон, която нито веднъж не е признавала подчинението спрямо себе си на своя брат Михаил. Той действа като съветник на пълногласния син, но дава съвети само в отговор на молба. В отсъствието на сина създател Емануил е способен да възглави всеки върховен съвет на Вселената, но взема участие в административните дела на Вселените, само когато бъде помолен за това. 371.1.335.3 този представител на Рая в Небадон е неподвластен на правителството на локалното. Творение Неговото притежаване на законни права не се разпростира върху изпълнителните дела на формиращата се локална вселена, с изключение на контрола над своите братя, извечноверните, служащи в сторичните светове на съзвездията. 371,23354 извечноверните, както и извечно едините, никога не предлагат своите съвети или помощ, ако не бъдат помолени за това. Тези представители на Рая в съзвездията са последното лично присъствие на неизменните синове на Троицата, действащи като съветници в локалните вселени. Съзвездията са по-тясно свързани с администрацията на свръхселената, отколкото локалните системи, които се управляват изключително от местни личности на локалната Вселена. 6. Общото управление. 371,3361 Гавраил е главният администратор и непосредствен управляващ на Небадон. Отсъствието на Михаил в Селвингтон в никаква степен не пречи на ритмичното управление на Вселенските дела. В негово отсъствие, както например по време на неотдавнашната среща на синовете владетели на Орвонтон в Рая, Гавриил става регент на Вселената. В такива случаи Гавриил винаги се съветва с Емануил Селвингтонски по всички най-важни въпроси. 3714336 Две бащата Мелхиседек е първият помощник на Гавриил. Когато ясната утринна звезда отсъства от Селвингтон, неговите задължения изпълнява този изначален син от категорията на Мелхиседек. 371,5336 три различните подчинени в администрацията имат специални области на отговорности във Вселената. Отговаряйки като цяло за благополучието на влизащите в системата планети, правителството на системите се занимава преди всичко с физическия статут на живите същества с биологични проблеми. На ред редоправителите на съзвездието отделят особено внимание на социалните и държавни условия, господстващи на различни планети и в системите. Правителството на съзвездието е заето главно с въпроси, свързани с обединението и стабилизацията. На повисоко. Ниво управителите на Вселената повече се занимават с духовния статут на световете. 371,6336-4 посланиците се назначават със съдебни постановления и са представители на едни Вселени пред други. Консулите са представители на съзвездия в други съзвездия и в столичните светове на Вселените. Те биват назначавани с законодателен акт и действат само в пределите на локалната Вселена. Наблюдатели се назначават с изпълнително разпореждане на владетеля на системата и представляват тази система в останалите системи и столиците на съзвездията. Техните действия също са ограничени само от пределите на локалната Вселена. 371,7336 Пет от Селвингтон пространствените съобщения едновременно биват насочвани към столицата на съзвездията и системите, а също и към отделните планети. Всички върховни категории небесни същества са способни да използват съответната служба за общуване с своите събратя, разпръснати по цялата Вселена. Системата за далечни връзки на Вселената обхваща всички обитаеми светове, независимо от техния духовен статут. 372,13366 междупланетните връзки са отказани само на тези светове, на които е наложена духовна карантина. Главата на Бащите на Съзвездията редовно изпраща пространствени съобщения от столичния свят по системата за далечна връзка с Съзвездията. 372,23367 хронологията на събитията се определя, изчислява и уточнява от специална група същества на Селвинтон. Стандартният ден в Небадон е равен на 18 дни 6 часа и 2,5 минути орантийско време. Небадонската година представлява отрязъкът от време, изразходван за завъртането на Вселената по отношение на Уврската орбита и съответства на 100 дни стандартно Вселенско време около 5 Орантийски години. ,3, 3, 3, 6, 8 Небадонското време, предавано от Селвинтон, е стандарт за всички съзвездия и системи в тази локална Вселена. Всяко съзвездие води своите дела по небадонско време, но системите, както и отделните планети, се придържат към собствено отчитане на времето. 372,4-336-9 в системата на времето на Иерусем денят на Сатания е малко по-кратък, с 1 час, 4 минути и 15 секунди от 3 орантийски дни. Тези системи за отчитане на времето са известни като Селвингтонско или Вселенско време и системно или сатаниско време. Стандартно е Вселенското време. 7. Съдилищата на Небадон. 3725 33 7 едно си над владетел Михаил е посветен по принцип само на три неща – съзидание, осигуряване на живот и опека. Той не взема лично участие в съдебната дейност на Вселената. Създателите никога не съдят своите създания, това е изключителна функция на високообразовани създания, притежаващи действителен опит на създадени същества. 372,6 3.3.7. Две цялата съдебна система на Небадон се намира под наблюдението на Гаврил. Върховните съдилища, разположени на Селвингтон, се занимават с проблеми с общо вселенско значение, а също така и с апелации, постъпващи от съдилищата на системите. Съществуват 70 отделения на тези вселенски съдилища, функциониращи в 7 сектора по 10 секции във всеки. Всички съдебни заседания се провеждат от двама съди, единият изразява изначалното съвършенство, другият притежава опита на възвисяването. 372,733,7,3, що се отнася до правомощията, съдиите на локалните вселени са ограничени последните въпроси. 372,833,7,4,1. Администрацията на локалната вселена се занимава с съзиданието, еволюцията, поддръжката и помощта. За това вселенските съдии нямат право да разглеждат дела, имащи отношение към въпросите на вечния живот и смърт. Не става. Дума за естествената смърт във вида, в който тя съществува на Орантия, а в случаите, в които съдът се сблъсква с правото за продължаване на съществуването, вечния живот, то такъв въпрос трябва да се предава в съдилищата на Орвонтон, а в случай, че делото се реши не в полза на индивида. То присъдите се привеждат в изпълнение по заповед на главата на свръхправителството и с помощта на средствата, които са им предоставени на разположение. 372,9337,52 Простъпката или предателството на когото иде от Божиите синове на локалната вселена, поставящи под заплаха техния статут и пълномощия като синове, никога не се разглежда в съдилищата на син, такъв конфликт незабавно се предава в съдилищата на свръхселената. 372.10.33.7.6.3 След духовна изолация въпросът за пълното възстановяване на духовния статут в братството на локалното творение на всяка съставна част на локалната вселена, например, локалната система трябва да се решава от Върховната асамблея на свръхселената. 373,13377 по всички останали въпроси съдилищата на Селвинтон са окончателна и върховна инстанция. Техните решения и разпореждания не подлежат на обжалване и не могат да бъдат избегнати. 373,23378 Колкото и несправедливи да изглеждат решенията, вземани по отношение на хорските спорове на Орантия, във Вселенското правосъдие наистина господстват равенството и справедливостта. Вие живеете в добре организирана вселена и можете да разчитате на това, че рано или късно ви чака справедливо и даже милосърдно отношение. 8. Законодателните и изпълнителните функции 373,3338-1 в столичния свят на Небадон, Селвинтон, няма истински законодателни органи. В столичните светове на Вселените се занимават основно с раздаване на правосъдие. Законодателните асамблеи на локалната Вселена са разположени в столиците на стоте съзвездия. Системите изпълняват главно изпълнителна и административна работа на локалните творения. Владетелите на системата и техните партньори осигуряват изпълнението на законодателните актове на управителите на съзвездията и привеждат в изпълнение съдебните постановления на Върховните съдилища на Вселената. 307 10.3.4.3.3.8. Две макар в столичните светове на Вселените да отсъства истинска законотворческа дейност. В Селвингтон действат различни консултативни и изследователски асамблеи, имащи разнообразна структура и ръководство в съответствие с техните намерения и цели. Някои от тях са постоянни, други се разформируват след изпълнението на своите задачи. 373,5 338, 3 Върховният съвет на локалната вселена включва трима членове от всяка система и 7 представители от всяко съзвездие. Изолираните системи не са представени в тази асамблея, но им е позволено да изпращат наблюдатели, които присъстват на всички обсъждания и изучават техните материали. 373,6-338-400 -те върховни ратификационни съвета също се намират в Селвингтон. Президентите на тези съвети образуват най-близкото работно обкръжение на Гаврил. 373,7338 Всички заключения на Върховните съвещателни съвети на Вселената се предават или на съдебните органи на Селвингтон, или на законодателните асамблеи на съзвездията. Тези Върховни съвети не притежават правото или възможността да претворяват в живота своите препоръки. Когато техните изводи се опират върху основополагащи закони на Вселената, съдиите на Невадон излизат с решение за реализацията на такива съвети. Но ако техните препоръки имат отношение към локалните или извънредни условия, те трябва да се предават по-надолу в законодателните асамблеи. На съзвестията за обсъждане и придобиване на законна сила, след което се предават за изпълнение от властите на системата. В действителност тези върховни съвети са свръхзаконодателни събрания на Вселената, но те не притежават правото да привеждат в сила закони и нямат възможности да изпълняват решения. 373,833386, макар че ние говорим за Вселенска администрация, използвайки думите съдилища и асамблеи, трябва да се има предвид, че тези духовни действия съществено се отличават от попримитивните и материални дейности на Орантия, носещи съответстващи названия. 273,93387 и представено от ръководителя на Архангелите на Небадон. Книгата Орантия. Документ 34. Майчинският дух на локалната вселена. 374,1340, след като всеобщият баща и вечният син дарят си на създател с личност, безкрайният дух въплащава себе си в нов и уникален образ. Призван да съпровожда си на създател в световете на пространството и да стане негов другар, отначало в делата, свързани с физическата организация, а в последствие в сътворението и опеката на създанията от новата вселена. 374,2340, две съзидателният дух, както и синът създател, реагират както на физически, така и на Духовни реалности, с това се определя тяхната еднородност и тясна връзка в управлението на локалната вселена на времето и пространството. 374,3340 Три дъщерните духове наследяват природата на безкрайния дух, но те са неспособни едновременно да участват в физическо съзидание и духовна опека. В областта на физическото съзидание Вселенският син осигурява еталон, докато Вселенският дух инициира материализацията на физически реалности. Синът създава енергийните конструкции, а духът трансформира тези енергийни творения в физически субстанции. Макар това ранно вселенско присъствие на безкрайния дух да не е лесно да се представи като личност, за сина създател неговият духовен партньор се явява личност и винаги е действал като ясно изразена индивидуалност. Едно персонализацията на съзидателния дух. 374 4,4, 3,4, 1, 1 след завършването на физическата организация на звездно-планетарното струпване и създаването на кръговете от енергия от енергийните центрове на свръхселената, след тази подготвителна творческа дейност от представителите на Безкрайния дух, изпълнявана посредством и под ръководството на неговото съзидателно средоточие в локалната вселена, синът Михаил декларира настъпването на новия етап от планирането на живота в новата вселена. След признаването от рая на тази декларация за намерение райската троица отговаря със съгласие, след което в духовното сияние на божествата изчезва този главен дух, в чиято свръхселена се извършва организирането на новото творение. През това време останалите главни духове се събират около централната обител на райските божества, след което обхванатият от божествата главен дух отново се представя пред своите приятели и се извършва това, което е известно като първичен пробив. Това е колосално духовно избухване явление, добре забележимо даже в столичния свят на. Съответната свръхселена и едновременно с това малко понятно изражение на троицата се извършва явно изменение на природата на съзидателния дух и могъществото на безкрайния дух, обитаващи в съответната локална вселена. В отговор на тези райски феномени непосредствено в присъствието на сина създател се появява ново личност на индивидуално изражение на безкрайния дух. Това е божествената попечителка. Индивидуализираният помощник на сина създател. 375,1, 3, съзидателният дух, е станал негов личен творчески партньор майчинският дух на. Локалната Вселена. Тази нова, отделила се от съвместния създател личност, става източник и проводник на устойчиви токове и предопределени кръгове на духовно могъщество и влияние, предназначени за проникване във всички светове и същества на съответната локална Вселена. В действителност това ново и личностно присъствие е само трансформация на съществуващия по-рано по-малко личностен партньор на сина в неговата предшестваща дейност по организирането на физическата Вселена. 375,2341, три такъв в няколко думи е преразказът за грандиозната драма, но той включва почти всичко, което може да бъде казано за тези епохални процеси. Те са монументални, недостъпни и непонятни. Тайната на метода и процедурите се намира в недрата на райската троица. Ние сме. Уверени само в едно, Присъствието на духа в локалната вселена в течение на чисто физическото съзидание или организация не е било напълно отделено от духа на безкрайния дух на рая. Докато след завръщането на наблюдаващия главен дух от тайните обятия на боговете и след избухването от духовна енергия изражението на главния дух в локалната вселена внезапно напълно се изменя, превръщайки се в лично подобие на този главен дух, който се е намирал в преобразуващ съюз с безкрайния дух. Така майчинският дух на локалната Вселена придобива личност, носеща отпечатъка на личността на главния дух на тази свръх Вселена, към астрономическата юрисдикция, на която се отнася той. 375,3,3,4,1,4 Това личностно присъствие на безкрайния дух, съзидателния майчински дух на локалната Вселена, е известно в Сътания като божествената попечителка. По същество това изражение на божествата е божествен индивид, духовно лице признал е в този статут и съответно отнасящ се към нея е и синът създател. Именно вследствие тази локализация и персонализация на третия източник и център в нашата локална вселена духът е могъл в последствие толкова всецело да се подчини на сина създател, че за този син вярно било казано, не му е дадена цялата власт на небето и на земята. Две природата на божествената попечителка, 3754 претърпявайки явна трансформация на личността в периода на сътворяването на живота. Божествената попечителка действа в последствие като самостоятелно същество, като сътрудничи с сина създател в планирането и управлението на многобройните дела в тяхното локално творение като ярко изразена личност. За много типове вселенски същества даже това въплъщение на безкрайния дух може да изглежда не съвсем личностно в течение на епохите, предшестващи последното посвещение на Михаил, но след придобиването от сина Създател на пълномощията на сина Владетел личностните качества на Съзидателния майчински дух се усилват до толкова, че той може да се възприема като личност от всички влизащи в контакт с Него индивиди. 375.53422 започвайки с първото обединение с Сина Създател. Вселенският дух притежава всички атрибути на физическо управление, които са присъщи на безкрайния дух, включително висшата способност за антигравитация. След придобиване на статута на личност Вселенският дух осъществява толкова всестранно и съвършено управление на гравитацията на разума в локалната Вселена, каквото би осъществявал безкрайният дух, ако присъстваше лично. 370 2,3 във всяка локална вселена Божествената попечителка действа в съответствие с присъщите на безкрайния дух качества в тази степен, в която те са заключени в един от седемте главни духа на рая. И макар всички вселенски духове да притежават принцип на общност на характера, съществуват и функционални различия, определени от происхода им от един или друг измежду седемте главни духа. Именно с различен происход се обяснява разнообразието от методи, използвани от майчинските духове на локалните вселени при тяхната дейност в различните свръхселени. Но по отношение на основните духовни атрибути тези духове са идентични и независимо от свръхселенските различия притежават еднаква духовност и съвършена божественост. 370 24 заедно с сина създател съзидателният дух носи отговорност за сътворяването на населяващите световете създания, демонстрирайки неизменната преданост на сина във всички усилия по защитата и запазването на тези творения. Животът получава помощ и поддръжка чрез посредничеството на съзидателния дух. Ти им даряваш своя дух и те се възраждат. Ти обновяваш лицето на земята. 300 76,23425 Сътворявайки Вселена с разумни създания, Съзидателният майчински дух действа отначало в сферата на Вселенско съвършенство, сътрудничайки с сина в Сътворяването на ярката утринна звезда. В последствие потомството на духа все повече се приближава към категорията на планетарните създания, в зависимост от това как синовете постепенно понижават своя статут от Мелхиседек към материалните синове, които встъпват в непосредствена връзка с смъртните светове. На по-късен стадий от еволюцията на смъртните създания синовете носители на живот. Осигуряват физическо тяло, изготвено от съществуващия организиран материал в конкретния свят, докато Вселенският дух допринася с диханието на живота. 376,33426 макар седният сегмент на голямата Вселена в много отношения да закъснява в своето развитие, и следователите на нашите проблеми предвиждат, че в бъдеще той ще се превърне в необикновено балансирано творение ние предсказваме висока степен на симетрия на Орвонтон за това, защото ръководен дух на съответната свръхселена е главата на върховните главни духове и той представлява духовен разум, въплащаващ в себе си хармоничния съюз и съвършената координация на чертите и характерите на всичките три вечни божества. Ние закъсняваме и изоставаме в сравнение с останалите сектори, но някога, в вечните епохи на бъдещето, нас несъмнено ни не очакват трансцендентално развитие и безпредседентни постижения. Три синът и духът във времето и пространството. 376,4343, едно, както вечният син, така и безкрайният дух не са ограничени и не са обословени нито от времето, нито от пространството, което не може да се каже за по-голямата част от тяхното потомство. 376,5 3 2 безкрайният дух пронизва цялото пространство и обитава в кръга на вечността. Но в своя контакт с децата на времето, личностите на безкрайния дух често са принудени да се съобразяват с фактора време и в по-малка степен с фактора пространство. Много форми на служене на разума игнорират пространството, но претърпяват разлика във времето при съгласуването на различните нива на Вселенска реалност. Единичният посланник е практически независим от пространството, ако не се отчита това, че при преместване от една точка до друга е необходимо време. Има и други подобни, но неизвестни за вас същества. 376.63433 По отношение на личните прерогативи съзидателният дух е изцяло и напълно независим. От пространството, но не и от времето. Нито в столиците на съзвездията, нито в столичните светове на системите съществува специализирано личностно присъствие на този вселенски дух. Присъствието на божествената попечителка е еднакво и повсеместно в цялата и кратко локална вселена и затова тя така буквално и лично присъства в този свят, както и във всеки друг. 376,73434 в своята Вселенска опека Съзидателният дух е ограничен само от елемента време. Синът Създател действа мигновено по цялата Вселена, но в служенето на Вселенския разум Съзидателният дух е принуден да се съобразява с времето, с изключение на тези случаи, когато той съзнателно и преднамерено се възползва от личните прерогативи на Вселенския Син. Изпълнявайки своята чисто духовна функция, Съзидателният дух също не зависи от времето, точно както и когато участва в загадъчната функция на Вселенското отразяване. 377,13435 Макар кръгът на духовната гравитация на Вечния Син да действа независимо и от времето, и от пространството, не всички функции на сина Създател са свободни от пространствени ограничения. Ако се изключат процесите, извършващи се в еволюционните светове, то тези синове е Михайловци очевидно действат в относителна независимост от времето. Синът създател не е свързан с времето, но е от пространството, той не може лично да бъде едновременно на две места. Михаил Небадонски действа без съобразяване с времето в пределите на своята Вселена, а чрез системата за отразяване е практически и в свръхселената. Неговото непосредствено общуване с вечния син е извън времево. 377,23436, благодарение на отзивчивата помощ на Божествената попечителка си над създател преодолява свойствените му пространствени ограничения, защото действайки заедно. Административен съюз, те стават практически независими от времето, а също и от пространството в пределите на своето локално творение. Затова онова, което се наблюдава на практика по цялата локална вселена, е, че действията на сина Създател и Съзидателния Дух са независими както от времето, така и от пространството, тъй като в разпореждане на всеки от тях винаги е способността на партньора да се освобождава от времето или от пространството. 377,33437 Само абсолютните същества са независими от времето и пространството в абсолютния смисъл. Мнозинството подчинени личности както на Вечния Син, така и на Безкрайния Дух зависят и от времето, и от пространството. 377,43438 Когато Божествената попечителка осъзнава пространството, тя се готви за възприемане на ограничената пространствена сфера като свое собствено владение, в което може да не зависи от пространството, в противоположност на цялото останало пространство, от което тя ще бъде обусловена. Да се избира и осъзнава може само в осъзнати предери. 4. Кръговете на локалната Вселена. 3775 3 4 1 В локалната вселена Небадон съществуват три явно изразени духовни кръга. 3776 344 4 2 1 Духът, посветен на Сина Създател, отешителят Духът на Истината. 3777 344 32. Духовният кръг на Божествената Попечителка, Светият Дух. 3778 3 4 Кръгът на служенето на разума, включващ повече или по-малко обединени дейности, но разнообразно функциониране на седемте спомагателни духа на разума. 377.93445 5 синовете създатели биват дарявани с дух на вселенско присъствие, в много отношения аналогичен на духа на седемте главни духа на рая. Това е духът на истината, който се излива над света на посвещенческия сеин след като синът придобива духовно право по отношение на съответната сфера. Посветеният утешител е духовната сила, която извечно притегля към себе си търсачите на истината в локалната Вселена. Този дух е вродена способност на сина Създател и води своето начало от Неговата божествена природа, така както главните кръгове на голямата вселена произхождат от личното присъствие на рейските божества. 377,10,34,4,6 Синът Създател може да се появява и да си отива, а неговото лично присъствие може да бъде в локалната Вселена или отвъд нейните предели. При все това действието на Духа на Истината е неизменно, защото независимо от факта, че това божествено присъствие произхожда от личностите на Сина Създател. Функционално той е съсредоточено в личността на Божествената Попечителка. 378,1,34,4,7 Що се отнася до Вселенския Майчински Дух? той никога не напуска столичния свят на локалната вселена. Духът на сина създател може да действа и действа независимо от личното присъствие на сина, но духът на майчинския дух не е способен на това. Светият дух на божествената попечителка би загубил способност да действа, ако нейното лично присъствие би било преместено от Селвингтон. Очевидно нейното духовно присъствие е фиксирано към столичния свят на Вселената и именно благодарение на този факт духът на сина създател може да действа независимо от местонахождението на сина. Вселенският майчински дух действа като вселенско средоточие и център както на духа на истината, така и на своето лично влияние – светия дух. 378,234,4,8 както създателят на вселената си над баща, така и съзидателният майчински дух внасят свой собствен принос, дарявайки децата на своята локална вселена с разум. Но съзидателният дух е способен да дарява разум, само след като придобие прерогативи на личност. 350 78,3-3449 свръхеволюционните категории и личности в локалната вселена са дарени с локален вид свръхселенски тип разум. Човешките и субчовешките категории на еволюционния живот биват дарявани с помагателните духове, осъществяващи служене на разума. 378,4-3440107 те спомагателни духа на разума сътворение на Божествената попечителка на локалната Вселена. Тези духове на разума са сходни по своята природа, но различни по могъщество и всичките носят в себе си печата на всеобщия дух, макар че откъснати от своята създателка. Едва ли могат да се смятат за личности? Седемте спомагателни духа са получили следните названия – дух на мъдростта, дух на поклонението, дух на съвестта, дух на знанието, дух на смалостта, дух на разбирането и дух на интуицията, на бързото осъзнаване. 3785 такива са седемте духа Божии, като светилници горящи пред престола, видени от пророка в символни образи. Но редом с седемте спомагателни духа на разума той не е видял креслата на 24-мата стражи. Въпросното свидетелство представлява смесване на две представи, едната от които се отнася до столичния свят на Вселената, а другата до столицата на системата. Тези кресла на 24-мата старейшини се намират в Ярусам, столицата на вашата локална система от обитаеми светове. 378,6344,12, но именно за Селвин Том, писа Йоан, и от престола излизаха проблясъци на мълни, раздаваха се тътен от гръм и гласове, пространствените съобщения на Вселената за локалните системи. Той също така видя създанията, управляващи ориентацията в локалната Вселена, живите компаси на столичния свят. Управлението на ориентацията за Небадон се осъществява от четирите създания за контрол на Селвингтон, които въздействат на вселенските токове и получават квалифицирана помощ от първия действащ спомагателен дух на разума, помощника на интуицията, духа на бързото осъзнаване. За съжаление, описанието на тези четири създания, наречени зверове, беше изкривено, те се отличават с несравнима красота и съвършена форма. 378,7344134 те посоки на компаса са универсални и присъщи на живота в Небадон. Всички живи създания притежават физически тела, които са чувствителни към тези направления на токовете и реагиращи на тях. Тези присъщи на създанията образования се възпроизвеждат на всички нива на живота във Вселената до индивидуалните планети и, в съвкупност с магнитните сили на световете, те по такъв начин активират множеството микроскопични тела на животинския организъм, че ориентационните клетки неизменно показват север и юг, така чувството за ориентация в пространството завинаги е фиксирано в живите същества в Вселената. Това чувство не е нещо напълно неизвестно за човека. Такива тела са били за първи път забелязани на Орантия почти едновременно с появата на настоящото повествование. 5. Служенето на духа. 379,1345, едно заедно с Сина Създател Божествената Попечителка участва в проектиране на живота и създаване на нови категории същества до неговото седмо посвещение. След възвисяването на Сина до пълно владичество във Вселената тя продължава да си сътрудничи с Сина и посветения му дух, грижейки се за света и помагайки за планетарния прогрес. 79,2345 в обитаемите светове духът е този, който започва да работи по еволюционния процес, започвайки с безжизнения материал и дарявайки с живот от начало растенията, после животните, след това първите типове хора. И всяко последващо даряване помага за понататъчното разгръщане на еволюционния потенциал на планетарния живот от неговите начални и примитивни стадии до появата на волевите създания. Този труд на духа в значителна степен се осъществява чрез седемте негови помощника духовете на надеждата, представляващи обединяващия и координиращ духовен разум на формиращите се планети. В единение един с друг те неизменно водят човешките раси към високи помисли и духовни идеали. 370. Три смъртният човек за пръв път изпитва служенето на духа при прилагането му към разума, когато чисто животинският разум на еволюционните създания придобива способност за възприемане на двама помощника, поклонението и мъдростта. Служенето на шестия и седмия помощници означава, че еволюцията на разума пресича прага на духовната опека. И разумът на такива създания, способни на поклонение и мъдрост, незабавно се включва в духовните кръгове на божествената попечителка. 379,43454, когато разумът по подобен начин се осигурява от опеката на Светия Дух, той придобива способността да избира, съзнателно или несъзнателно, духовното присъствие на всеобщия баща. Настройчика на съзнанието Но едва след като посвещенческият син освободи духа на истината за планетарно служене на всички смъртни, всеки нормален разум става автоматически готов за приемане на настройчика. Дейността на духа на истината се слива с присъствието на духа на божествената попечителка. Свързани един с друг в двойна връзка, тези духове се носят над световете, като се стремят да обучават наистина и да просветляват духовно човешкия разум, да вдъхновяват душите на създанията от възходящите раси, неотклонно водейки населяващите еволюционните планети хора към тяхната райска цел и божествено предназначение. 379,5-3-4-5-5 макар духът на истината да се излива над всяка плът, духът на сина е почти изцяло ограничен в своите действия и могъщество от това, в каква степен човекът е способен да възприема същността на мисията на посвещенческия син. Светият дух до известна степен е независим от отношението на човека и отчасти е обословен от решенията и сътрудничеството на неговата воля. При все това служенето на Светия Дух става още подействено в освещаването и удохотворяването на вътрешния живот на тези смъртни, които попълно се подчиняват на Божественото водителство. 379,63456 като индивиди вие не притежавате личен, отделен дял или частица от Духа на Създателя, Баща син или Съзидателния майчински дух. Тези попечители не влизат в контакт с мислителните центрове на разума на индивида и не се заселват в тях така, както Таинствените наставници. Настройчиците на съзнанието представляват явна индивидуализация на доличностната реалност на всеобщия баща, действително пребиваващ в смъртния разум и явяващ се негова неподправена част, и те неизменно и в съвършена хармония сътрудничат с обединените духове на Сина Създател и Съзидателния Дух. 380,1,3,4,5,7 Присъствието фили заедно с смъртното създание на Светия Дух, породено от Вселенската Дъщеря на Безкрайния Дух, а също така и на духа на истината, породен от Вселенския син на Вечния син и на духа на стройчик на райския баща. Означава балансираност на духовния дър и опека и позволява на такъв смъртен да осъзнае вероисповедния факт на богосиновството. 6. Духът човека 380,2346 едно с развитието на еволюцията на обитаемата планета се извършва по-нататъчно задълбочаване да на духовността на нейните обитатели. Такива зрели личности могат да получават допълнително духовно въздействие. Колкото посъвършен става контролът над съзнанието и духовното възприятие на смъртните, толкова посъгласувано става служенето на различните духове, те все повече се сливат с свърхопеката на Райската троица. 380,33462 Макар божествеността да може да бъде множествена в проявленията си, в човешкия опит божеството винаги е единствено, единно. В човешкия опит духовната опека също не е множествена. Независимо от разнообразния си происход, всички духовни влияния са функционално едини. Те действително представляват единно цяло, явявайки се духовно служене на Бог седмократния на и в създанията на голямата Вселена. И в зависимост от това как създанията все повече осъзнават тази обединяваща опека на духа и все повече я възприемат в техния опит, тя се превръща в служене на Бог Върховния. 380,43463 от висотите на вечното блаженство нисхожда схожда Божественият Дух, за да може, преминавайки множество етапи, да ви срещне там, където сте, и такива, каквито сте, а след това с помощта на вярата, с любов да обгърне смъртната душа и заедно с нея, уверено и убедено, да премине през същите тези етапи. Но сега вече извисявайки се нагоре, без да спира, до тогава, докато еволюционната душа не се възвиси до самите висоти на блаженствата, с които някога Божественият Дух е тръгнал на път. Мисията за милосърдие и служене. 3805 4, 4 духовните сили безпогрешно се стремят да се върнат на своите изначални нива и неизменно ги постигат. Напускайки вечното, те уверено се връщат към него, превеждайки със себе си. Всички деца на времето и пространството, които се са се отдали на водителството и наставленията на вътрешния настройчик и наистина са родени от духа, които са станали Божии синове във вярата. Пет Божественият дух е източник на непрекъсната опека и поддръжка на човешките деца. Вашето могъщество и постижения зависят от неговата милост, чрез обновяването на духа. Както и физическата енергия, духовният живот се изразходва. Духовните усилия имат като свое следствие относително духовно изтощение. Целият опит за възход е толкова реален, колкото духовен, и за това вярно е казано, духът животвори. Духът дава живот. 380,7346 Мъртвата теория даже на най-висшите религиозни доктрини е безсилна да измени човешкия характер или да въздейства на човешкото поведение. Това, от което се нуждае днешният свят, е тази истина, която е провъзгласил вашият древен учител, не само с думи, а в могъществото и в светия дух. Зърното на теоретическата истина е мъртво, височайшите нравствени представи остават безполезни до тогава, докато божественият дух не вдъхне живот във формите на истината и формулите на праведността. 381,1,34,6,7 тези, които са получили и осъзнали вътрешното присъствие на Бога, са родени от Духа. Вие сте храм Божий и Духът Божий живее във вас. Не е достатъчно това, че този Дух е бил излет над вас, Божественият Дух трябва да подчинява на себе си и да контролира всеки етап от човешкия опит. 381,2,3,4,6,8 именно присъствието на Божествения Дух, живата вода, предотвратява всепоглъщащата жажда на смъртната на удовлетвореност и на описуемия глад на неодухотворения човешки разум. Мотивираното от дух същество не жадува никога, тъй като тази духовна вода ще бъде в него от източник, течащ в живота вечен. Духовно озарени и обновени, морално надарени и укрепени, такива божествено напоени души са почти независими от материалното съществуване в това, което се отнася до радостите на битието и земните отехи. 381,33469 Всеки смъртен притежава двоека природа, тенденциите, наследени от животните, и висшите стремежи, дарени заедно с духа. В течение на краткия живот, преживяван от вас на Орантия, рядко ви се отдава да примирите тези две противоположни подбуди, едва ли е възможно да ги хармонизирате и обедините. Но в течение на целия ви живот обединеният дух неизменно се грижи за вас, за да ви помогне да починявате все повече влеченията на плътта на водачеството на духа. Макар, че трябва да преминете своя материален път до самия край, макар да не можете да се избавите от тялото и неговите потребности, независимо от всичко това по отношение на целите и идеалите, вие придобивате все по-голяма сила за подчиняване на своята животинска природа на господството на духа. Във вас действително живее съобщество от духовни сили, могъщ божествен съюз, чиято единствена задача е да помага на вашето решително освобождаване от материалните тълкови и ограничения на крайното съществуване. 381,4 целта на тази помощ е в това, чрез Неговия дух вие да можете да укрепите със сила своето духовно начало. И всичко това са само първите крачки по пътя на окончателното постигане на съвършенство на вярата и служенето, опита, в който ще бъдете изпълнени с цялата пълнота на Бога, защото всички, водени от духа Божии, са синове Божии. 381,5 6 1 едно духът никога не подтиква. Той само води. Ако искате да се научите, ако искате да се издигнете до нивото на духа и да постигнете божествени висоти, ако искрено жадувате да придобиете вечната цел, то божественият дух внимателно и с любов ще ви поведе по пътя на синовството и духовния прогрес. Всяка ваша крачка трябва да свидетелства за доброволно, разумно и радостно сътрудничество. В господството на духа няма място за принуда или за насилствено подчинение. 381.634612 и когато човек доброволно и осъзнато приема живота преминаващ под водителството на духа, в неговия разум постепенно се натрупва безусловно осъзнаване на божествената връзка и увереност в духовното общуване. И настава час, когато заедно с Вашия дух, настройчика, духът свидетелства за това, че вие сте дете Божие. Вашият собствен настройчик на съзнанието вече е споделил с вас за вашето родство с Бога. Именно за това цитираните думи потвърждават, че духът свидетелства заедно с Вашия дух, а не за Вашия дух. 381,734613 след осъзнаването на духовното господство в жизнените реакции на водения от духа смъртен се появява все по-голяма проява на духовност, защото плодовете на духа са любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост и въздържание. Такива водени от духа и осветени от божествената светлина смъртни, за сега все още следващи своя скромен и труден път и по човешки предано изпълняващи своите земни задължения, вече различават светлината на вечния живот, смътно разпознавайки далечните брегове на друг свят, те вече са започнали да разбират реалността на вълдушевяващата и утешителна истина. Царството Божие не е храна и питие, а праведност, мир и радост в светия дух. И във всяко изпитание, във всяка трудност, у духотворените души се осланят на тази надежда, която преодолява всеки страх, защото любовта Божия влиза във всяко сърце, заедно с Божествения Дух. 7. Духът и Плата. 382,13471 Плата. Вродената природа, наследена от племената с животински происход, сама по себе си не носи плодовете на Божествения Дух. Когато смъртното естество се подобрява чрез добавяне естеството на материалните божии синове, както е станало това при посвещаването на Адам, до някаква степен съвършенствайки орантийските раси, то духът на истината попада на поблагодатна почва и може, в сътрудничество с пребиваващия в човека настройчик, да даде прекрасна реколта плодове от духовен характер. Ако не отхвърлите този дух, той ще ви разкрие всяка истина, даже ако за това е необходима цяла вечност. 382,2347, две еволюционните смъртни, обитаващи в световете с нормално духовно развитие, не изпитват остри конфликти между духа и плътта, конфликти, характеризиращи съвременните народи на урантия. Но даже на най-благополучните планети човекът от доадамовия период трябва да полага на пълно определени усилия, за да се откъсне от нивото на чисто животинското съществуване и да премине последователните нива на все по-интелектуални значения и все по-високи духовни ценности. 382,3-3-4-7-3 смъртните от нормалния свят не са в състояние на постоянна борба между тяхната. Физическа и духовна природа. Те са принудени да се издигат от нивата на животинското съществуване към по-високи степени на духовен живот, но такъв възход повече напомня образование и подготовка, ако го сравним с острите конфликти на орантийските смъртни в техния свят, света на дълбоките противоречия между материалната и духовна природа. 382,43474 народите на Орантия страдат от последствията на двойно лишаване от помощ при изпълнението на тази задача за постепенно планетарно удохотворяване. Бунтът на Калигастия въвлече този свят в хаос и лиши всички последващи поколения от тази морална поддръжка, която можеше да осигури едно добре организирано общество. Но още по-катастрофални последствия имаше простъпката на Адам, лишил човешката раса от по-издигнатия или по-съвършения физически тип, който би бил по-съзвучен с духовните стремежи. 3825 5 смъртните от Орантия са принудени да преминават през толкова откровена бурбана. Духа сплътта за това, защото техните далечни предци не са могли в пълна степен да се възползват от потенциала на Адам в периода на едемическото посвещение. В съответствие с божествения план, смъртните раси на Орантия трябвало да притежават физическо естество, осигуряващо голяма. Природна чувствителност към духовното. 382,63476, независимо от тази двойна катастрофа за природата на човека и неговото обкръжение. На днешните смъртни нямаше да се наложи да претърпят толкова откровена борба между плата и духа ако бяха влезли в царството на духа, където вярващите Божии синове изпитват сравнително избавление от робските окови на плътта в просветено и освобождаващо служене, беззаветно посвещаване на себе си на изпълнението на волята на Небесния Отец. Иисус показа на човечеството нов път на смъртен живот, чрез който човешките същества в значителна степен могат да избегнат опасните последствия от бунта на Калигастия и най-пълно да компенсират тези лишения, които са свързани с простъпката на Адам. Духът на живота на Христос Иисус ни освободи от закона на животинското съществуване и от съблазните на злото и греха. Ето какво ви донесе победата над плътта, даже вашата вяра. 383,1347 родените в духа, познали Бога мъже и жени влизат в конфликт със своето смъртно естество не повече, отколкото обитателите на най-нормалните светове планети, никога не опетнили себе си с греха и недокосвани от възстание. Преданите на вярата синове се трудят на такива интелектуални нива и живеят на такива духовни планети, които са много над конфликтите, предизвиквани от нездържани и неестествени физически желания. Нормалните подбуди на животинските същества, а също и естествените желания и импулси от физическо естество не влизат в конфликт даже с най-висшите духовни постижения, освен в съзнанието на хора невежи, злеобучени или нещастни по силата на своята свръхсъзнателност. 383,23478 стъпили на пътя на вечния живот, приели задачата и получили заповедта да вървите напред. Не се страхувайте от човешката склонност да забравяте и от нравственото непостоянство, не се тързайте от съмнения в успеха или от обезкуражаващия хаос, не се поддавайте на колебания, не се съмнявайте в своя статут и положение, защото във всеки тъмен час, във всеки преломен момент на вашия труден път напред, гласът на истината винаги ще казва: Това е пътят. 383,33479 представено от могъщ посланик, временно назначен за служене на Орантия. Книгата Орантия Документ 35 Божите синове на локалната вселена 384,13501 Божите синове, представени ви в предишните повествувания, имат райски происход. Те са потомство на божествените управители на всеобщите сфери. Първата райска категория синовство, синовете създатели, е представена в Небадон само от Михаил, бащата и властелина на системата. Втората райска категория синовство Авоналовците, или синовете арбитри, е представена тук от пълна квота, включваща 1.062 сина. Тези по-малки Христосовци са така действени и всемогъщи в своите планетарни посвещения, както беше създателят на Вселената синът-владетел на Орантия. Представителите на третата категория, синовете строичен происход не се регистрират в локалната вселена, но аз предполагам, че в Небадун има от 15 до 20 хиляди троични синове учители, без да броим унези 9642 регистрирани помощника, тринитизирани от създания. Тези райски дай ловци не са нито арбитри, нито администратори, те представляват свръхучители. 384,2350 – две типовете синове, които ще разгледаме, се появяват в локалната Вселена. Това е потомството на райския син създател, който по различен начин се обединява с Вселенския майчински дух. В настоящите повествувания се споменават четири категории синове на локалната Вселена. 384,335031 Синове Мелхиседек 384,435042 Синове Ворондадек 3845 синове ланнунандек. 3846 3506 Синове носители на живота. 38407 3507 райско божество създава три категории синовство емихайловци, авоналовци и дайналовци. единното божество на локалната вселена синът и духът също създават три висши категории синове. Мелхиседек, Ворондадек и Ланонандек, постигайки това триединно изражение. Те се обединяват със следващото ниво на бокс едмократния в създаването на разностранни категории носители на живот. Тези същества се отнасят към нисходящите божии синове, но те представляват уникална и оригинална форма на вселенски живот, на разглеждането на която ще бъде посветено цялото следващо повествование. Едно, бащата Мелхиседек. 380. 4,83511 След създаването на същества за оказване на лична помощ, такива като ясната утринна звезда, както и други управляващи личности. В съответствие с божественото предназначение и творчески планове за конкретната Вселена се появява нова форма на творчески съюз между сина Създател и Съзидателния Дух дъщерята на Безкрайния Дух в Локалната Вселена. Личностното потомство, появяващо се в резултат от такова творческо взаимодействие, е изначалният Мелхиседек, бащата Мелхиседек, уникално същество, което в последствие, взаимодействие с сина Създател и Съзидателния Дух, създава цялата едноименна група. 385,1-3-5-1-2 във Вселената небадон бащата Мелхиседек действа като първи административен партньор на Ерката Утринна звезда. Гаврил се занимава повече с въпросите на Вселенското планиране, Мелхиседек с практически процедури. Гаврил възглавява редовно събираните съдии. Съвета на Небадум, Мелхиседек, специалните, изключителни и извънредни комисии и съвещателни органи. Гаврил и бащата Мелхиседек никога не напускат Селвингтон по едно и също време, защото в отсъствието на Гаврил бащата Мелхиседек започва да изпълнява длъжността главен администратор на Небадум. 385.2351.3 три всички мелхиседек в нашата Вселена са били създадени в течение на едно хилядолетие от стандартното време от сина създател и съзидателния дух в съюз с бащата мелхиседек. Бидейки категория синовство, един от собствените членове на което е бил съвместен творец, по своето устройство мелхиседек частично произхождат от самите себе си и за това са кандидати за претворяване на божествения тип самоуправление. Те периодически избират свой собствен административен ръководител за срок от 7 години стандартно време и във всичко останало също действат като самоуправляваща се категория. Макар изначалният Мелхиседек да се ползва от някои от присъщите на него прерогативи на един от родителите. От време на време този баща Мелхиседек назначава някои индивиди от неговата категория като особени носители на живот в митсонитните светове тип обитаеми планети, досега неразкривани на Орантия. 385,3, 3,5, мелхиседек не провеждат широка дейност извън пределите на локалната Вселена, ако не се смята това, че те биват извиквани като свидетели при разглеждане на въпросите в съдилищата на свръхселената и когато получават назначения и като посланици по специални поръчения, представлявайки една Вселена пред друга в пределите на същата свръхселена. Изначалният или първороден, Мелхиседек на всяка вселена може по всяко време да отиде в съседните вселени или в рая с мисия, свързана с интересите на неговата категория. Две синовете Мелхиседек 3854 2 1 Мелхиседек са първата категория божествени синове, достатъчно близки до нивото на. Живот на нишите създания, което им позволява непосредствено да участват в усъвършенстването на смъртните и да служат на еволюционните раси без необходимост от инкарнация. По силата на своите природни данни тези синове се намират на половината път от голямото нисходящо движение на личността, като заемат по своя происход промежуточно положение между върховната божественост и нишето ниво на живот на волевите създания. За това те стават единствените посредници между върховните, божествени нива на съществуване и нишите, даже материалните, форми на живот в еволюционните светове. Серафическите категории ангелите изпитват удоволствие от сътрудничеството с Мелхиседък. Фактически всички форми на разумен живот намират в тези синове от сивчиви приятели, благожелателни учители и мъдри съветници. 385,5, 3,5, 2, са самоуправляваща се категория. В тази уникална група се сблъскваме с Първият опит за самоопределене на същества в локалната вселена и ставаме свидетели на върховен тип истинско самоуправление. Тези синове създават собствена структура за управление на своята група и планета на обитаване, а също и за шесте обединени сфери с техните подчинени светове. Следва да се отбележи, че те никога не са злоупотребявали със своите прерогативи, нито веднъж в цялата вселена Орвонтон синовете Мелхиседек не са злоупотребили с оказаното им доверие. Те са надеждата на всяка вселенска група, която се стреми към самоуправление, те служат като образец и са учители по самоуправление за всички сфери в Небадон. Всички категории разумни същества, върховни ръководители и скромни подчинени единодушно възхваляват системата на управление на Мелхиседек. 386,13523 категорията Мелхиседек заема положението и носи отговорността на най-големия син в едно голямо семейство. Тяхната работа има по принцип постоянен и до известна степен рутинен характер, но значителна част от нея се изпълнява изключително на доброволни начала и по собствено желание. Повечето специални асамблеи, които от време на време се създават в Селвингтон, се свикват по инициатива на Мелхиседек. Тези синове, по своя инициатива, имат патрулни функции в своята Вселена. Те поддържат автономна организация, посветена на събирането на вселенски данни и изпращат на сина създател периодически отчети, независимо от потока информация, постъпващ в централния свят на Вселената чрез органите за нормативно управление. Те са родени обективни наблюдатели и се ползват с пълното доверие на всички класове разумни същества. 386,23524 мелхиседек действат в световете като подвижни касационни съдилища. Тези вселенски. Синове отиват в световете на малки групи, за да служат като консултативни комисии, да вземат показания, да получават препоръки и да изпълняват ролята на съветници, като по този начин спомагат да се отстранят сериозните разногласия и да се уредят сложните конфликти, възникващи от време на време в еволюционните сфери. 186,3-3-5-2-5 тези старши синове на Вселената са главни помощници на Ерката Утринна звезда при изпълнение на поръченията на сина Създател. Когато някой от Мелхиседек се отправи в далечен свят от името на Гавраил, той може за изпълнението на своята мисия да представлява изпратилото го същество и в такъв случай се появява на съответната планета с всички пълномощия на Ерката Утринна звезда. Това е особено вярно по отношение на онези сфери, на които още не се е появявал повисш син в образа на създание от съответния свят. 3864 Когато син създател стъпва на пътя на посвещението в някой еволюционен свят, той тръгва сам, но когато към посвещение пристъпва един от неговите райски братя, синовете Авоналовци, го съпровождат 12 помощника Мелхиседек, внасещи голям принос в успеха на посвещенческата мисия. Те също така поддържат и райските авоналовци, посещаващи обитаемите светове с арбитражни мисии, и при изпълняването на такива поръчения Мелхиседек са видими за смъртните, ако по аналогичен начин проявява себе си и синът авонал. 386,5, 35, 27 няма такъв аспект от духовните потребности на планетите, който да не може да бъде обхванат от тяхното служене. Това са тези учители, които толкова често покоряват цели светове с високо ниво на развитие и постигат окончателно и пълно признание от сина създател и неговия райски баща. 386.63528 Мелхиседек са практически съвършени в мъдростта, но не са непогрешими в съжденията. Намирайки се в изолация при изпълнението на самостоятелни планетарни мисии, те понякога са допускали грешки по второстепенни въпроси, т.е. вземали са решения и са извършвали действия, неодобрени в последствие от висшестоящите същества. Такова погрешно съждение довежда до временна неправоспособност на съответния Мелхиседек, оставащо в сила до тогава, докато той не отиде в Селвингтон, където на аудиенция със сина създател получава наставления, ликвидиращи дисхармонията, до която са довели разногласията с неговите другари. И на третия ден след подобен изправителен отдих Мелхиседек се завръща към своето служене. Но такива незначителни грешки в действията на Мелхиседек рядко са се случвали в Небадом. 387,13529 Тези синове не принадлежат към увеличаващите се числено категории, техният брой остава постоянен, макар и различен в различните локални вселени. Повече от 10 милиона Мелхиседек са регистрирани в тяхната столична сфера в Небадон. 3. Световете на Мелхиседек. 387,23531 в разпореждане на Мелхиседек се намира техният собствен свят, разположен недалеч от Селвинтон, столичният свят на Вселената. Тази сфера, наречена Мелхиседек, е направляващ свят от Селвингтонския кръг, състоящ се от 70 първични сфери, всяка от които е обгръжена от 6 подчинени на тях сфери, посветени на специализирани видове дейности. За тези възхитителни сфери 75 първични и 420 подчинени, често говорят като за университета Мелхиседек. Възходящите смъртни от всички съзвездия на Небадон преминават подготовка във всичките 490 свята за получаване на постоянен статут в Селвинтон. Но обучението на възходящи създания е само един от аспектите разнообразна дейност, извършвана в селвингтонското струпване от архитектурни сфери. 387,3353 тези 490 сфери от селвингтонския кръг са разделени на 10 групи, всяка от които включва 7 първични и 42 подчинени сфери. Всяка от тези групи се намира под. Общото ръководство на представителите на една от върховните категории – Вселенски живот. Първата група, в която влиза насочващият свят и шесте следващи първични сфери от ображаващата планетарна процесия, се намира под ръководството на Мелхиседек. Към световете на Мелхиседек се отнасят следните сфери. 387,435331 Насочващият свят – собственият свят на синовете Мелхиседек. 387,535342 Светът, в който се намират школите за физически живот и лабораториите за живи енергии. 387,6, Светът се моронтиен живот. 387.735364 Сферата за начален духовен живот. 387,8 Светът за среден духовен живот. 387.935386 Сферата за развит духовен живот. 387,10353,97. Сферата за координирано и върховно саморазкриване. 387,11353,106 свята, подчинени на всяка от тези сфери Мелхиседек, са посветени на дейността, отнасяща се към съответната първична сфера. 387,12353,11 Три насочващият свят сферата Мелхиседек, е обичайното място за срещи за всички същества, които се занимават с образованието и удохотворяването на възходящите смъртни на времето и пространството. За възходящото създание този свят е може би най-интересното място в Небадон. Всички еволюционни смъртни, завършващи подготовката си в съзвездията, трябва да пристигнат на Мелхиседек, където ги запознават с дисциплините и духовното развитие на образователната система в Селвингтон. И вие ще си спомнете своите впечатления от първия ден на живота си в този уникален свят, даже след като достигнете своята цел рая. 387,1335312 възходящите смъртни остават в света на Мелхиседек за срока на обучение в шесте ображаващи планети за специализирано образование. Такъв метод се използва в течение на цялото им пребиваване в 70-те свята за култура в първичните сфери от Селвинтонския кръг. 387,135 313-Многобройните създания, пребиваващи в шесте подчинени свята на Мелхиседек, са заети с разнообразни видове дейност. Но що се отнася до възходящите смъртни, тези спътници са посветени на специалните аспекти на обучението. 388,1353141. Първата сфера е посветена на обзора на началния планетарен живот на възходящите смъртни. Тази работа се изпълнява в класовете, съставени от смъртни, които са странстващи на даден свят със смъртен происход странстващите на Орантия съвместно се занимават с такава дейност. 388,2353152 Спецификата на втората сфера е аналогичен обзор на опита, натрупан в обителските светове, обкръжаващи първия спътник на столицата на локалната вселена. 388,3353163 Обзорът, изпълняван в третата сфера, посветен на пребиваването в столицата на локалната система, включва дейност в останалите архитектурни светове на столичния комплекс. 388,4353174. Четвъртата сфера обхваща опита, придобит в 70 подчинени свята на съзвездия и подчинени сфери. 388,5353185. На петата сфера се разглежда пребиваването на възходящи създания в столичния свят на съзвездието. 388,6353196. Времето, прекарано на шестата сфера, се посвещава на опита за корелация на тези пет епохи и с това за съгласуване на опита необходим за постъпване в началните вселенски школи на Мелхиседък. 388,735 3.2.0 училищата за ръководство на Вселената и духовна мъдрост са разположени в собствения свят на Мелхиседек, където също така се намират и училищата, посветени на еднопрофилно изследване като това енергия, материя, организация, връзка, архивно дело, етика и типология на създанията. 388.8.3.5. 3 2 1, в Колежа по духовност на Мелхиседек всички категории Божии синове, в това число и райските, сътрудничат с Мелхиседек и серафическите учители при подготовката на многобройни създания, които тръгват на път като вестители на съдбата. Възвестявайки духовната свобода и богосиновството даже в най-отдалечените светове на Вселената. Тази специфична школа на Университета Мелхиседек функционира само в дадената вселена, тук не се приемат стъжанти от други региони. 380, 3.2.2. Върховният курс за ръководство на Вселената се провежда от Мелхиседек в техния собствен свят. Този колеж по висша етика се възглавява от Първородния баща Мелхиседек. Именно в тези училища пребивават студенти по обмен от различни вселени. Макар младата вселена на да не се котира високо сред другите вселени по отношение духовните постижения и степени на развитие на етиката, при все това нашите административни проблеми са превърнали цялата вселена в огромен семинар за съседните творения, в резултат на което колективите на Мелхиседек са препълнени с и наблюдатели от другите региони. Освен колосалната група локални същества, очакваща своя ред, в школите на Мелхиседек винаги се занимават над 100 000 приходящи студенти, защото категорията на Мелхиседек в Небадон се слави в целия Спландон. 4. Специалната дейност на Мелхиседек. 388,10.3.5.4. Едно високоспециализираната сфера на дейност на Мелхиседек е наблюдение над постепенното придвижване на възходящите смъртни по еморонтийния път. Тяхното обучение в значителна степен се провежда от търпеливите и мъдри серафически попечители, на които помагат смъртните, възвисили се на сравнително високи вселенски нива, но цялата тази образователна работа се намира под общото наблюдение на Мелхиседек, действащи в сътрудничество с троичните синове учители. 389,135,4,2 макар на категорията Мелхиседек да са посветени обширна образователна система и емпирична подготовка в локалната Вселена, те също така изпълняват и уникални поръчения и действат в необичайни обстоятелства. Във формираща се Вселена, притежаваща потенциал от 10 милиона обитаеми свята, не могат да не се случват много неща и Мелхиседек действат именно в такива извънредни обстоятелства. В Едемия столицата на вашето съзвездие, те са известни като извънредните синове. Те са винаги готови да служат във всички критични ситуации физически, интелектуални и духовни независимо дали става въпрос за планети, системи, съзвездия или Вселена. Когато и където и да възникне необходимост от специална помощ, ще намерите един или няколко сина на Мелхиседек. 389,23543 Когато се появи опасност от провал на един от елементите на плана на сина Създател, помощ незабавно оказва Мелхиседек. Но Малхиседек рядко биват изпращани да действат в условията на греховно възстание, подобно на това, което стана в Сатания. 3893 Мелхиседек първи действат във всички извънредни ситуации от всякакъв характер във всички светове, където обитават волеви създания. Понякога, в случай на провал в планетарното управление, те приемат отклонилата се от пътя планета и стават нейни временни попечители. По време на планетарна криза синовете Мелхиседек служат с много свои уникални качества. За такъв син е лесно да стане видим за смъртните същества и от време на време някой от представителите на тази категория се инкарнира в образа на смъртна плът. Седем пъти в историята на Небадон Мелхиседек са служили в еволюционните светове в плът и тези синове нееднократно са се представили в образа на други вселенски създания. Те действително са разностранни и доброволни. Извънредни попечители на всички категории вселенски разумни същества на всички светове и всички системи от обитаеми светове. 389,4354,5 този Мелхиседек, който е живял на Орантия по времето на Авраам, е бил известен тук като цар на Салим, тъй като възглавил неголям отряд от търсачи на истината, обитаващи място, наречено Салим. Той доброволно решил да се яви в плът, както и станало с одобрението на попечителските мелхиседек, опасяващи се, че светлината на живота ще угасне в епохата на нарастващата духовна тъмнина. На него му се отдало да укрепи истината в своето време и благополучно да я предаде на Авраам и неговите приятели. Пет синовете Ворондадек 389,535 5, едно след създаването на лични помощници и първата група разностранните Мелхиседек, синът създател и съзидателният дух на локалната вселена планирали и създали втора велика и разнообразна категория на вселенско синовство Ворондадек. В повечето случаите са известни като бащина съзвездия, тъй като един от синовете на тази категория винаги възглавява правителството. На всяко съзвездие във всички локални вселени. 3896 Две броят на Ворундадек е различен във всяка локална вселена. В Небадон е регистриран точно 1 милион подобни същества. Тези синове, както и равните им Мелхиседек, са неспособни за възпроизводство. Не съществува никакъв известен метод, с помощта на който те биха могли да увеличат своя брой. 389,735,5,3 в много отношения тези синове представляват самоуправляваща се категория, като индивиди като група, даже като единно цяло, те притежават значителна самостоятелност, с което в много отношения напомнят Мелхиседек, но функциите на Ворондадек не са толкова разнообразни. Отстъпвайки на необикновената разностранност на своите братя Мелхиседек, Ворондадек даже ги превъзхождат по надежност и ефективност като управители и далновидни ръководители. Наистина, като администраторите отстъпват на своите подчинени властелините на системи от категорията Ланонандек, но превъзхождат всички категории в Вселенско синовство в неизменността на целите и божествеността на съжденията. 390,1,3554 макар решенията и заключенията на синовете от дадената категория винаги да съответстват на духа на божественото синовство и да се съгласуват с плановете на синовете създатели, на тях им се е налагало да се отчитат пред сина създател за допуснати грешки. А по отношение на техническите детайли техните решения понякога са преразглеждани след апелации, отправени до върховните съдилища на Вселената. Но тези синове рядко се заблуждават и никога не са възставали, нито веднъж за цялата история на Небадон нито един ворондадек не е отправил предизвикателство към правителството на Вселената. 390,235,5,5 служенето на ворондадек в локалните вселени е обширно и разнообразно. Те служат. Като посланици в други вселени и като консули, представляващи съзвездия в пределите на своята собствена вселена. От всички категории Вселенско синовство най-често на тях се предават прерогативите на пълновластие, от които те се ползват в критични Вселенски ситуации. 390,33556 в изолираните и потопени в духовната тъмнина светове в тези сфери, които поради възстание и простъпки са подложени на изолация, обикновено присъства ворондадек, наблюдаващ възстановяването на нормалния статут. В някои извънредни ситуации този всевишен наблюдател притежава абсолютна и произволна власт над всяко небесно същество, прикрепено към дадената планета. В Селвингтон са известни случаи, когато Ворондадек били снабдявани с подобна власт като Всевишни регенти на такива планети. Такова нещо се е случвало даже в тези обитаеми светове, които не са били засегнати от възстание. 390,43557 нарядко корпус от 12 или повече синове Ворондадек заседават в пълен състав като Върховен съд, който приема апелации и разглежда дела в особени случаи, имащи отношение към статута на планетите или системите. Но поначало техният труд е свързан с законодателната функция, присъща на правителствата на съзвездия. В резултат от цялата тази дейност синовете Ворондадек станали историци на локалните вселени, те са лично запознати с всички политически сражения и социални преврати в обитаемите светове. 6. Бащите на съзвездия. 3905 едно най-малко трима ворондадек биват назначавани за управление на всяко от стоте съзвездия на дадена локална вселена. Тези синове се избират от сина създател и се назначават от Гавраил на поста Всевишен в съзвездията за срок от 10 хилядолетия, 10 хиляди стандартни години или около 50 000 години урантийско време. Управляващият в Всевишен има двама партньори, старши и младши. При всяка смяна на администрацията, старшият партньор става глава на правителството, а младшият поема задълженията на старши, докато постоянно обитаващите в световете на Селвингтон и нямащи назначение, Ворондадек издигат от своите редове кандидата за длъжност младши партньор. По такъв начин, съгласно сегашните правила, всеки от всевишните управители служи в столицата на съзвездията 30 хилядолетия около 150 хиляди години от орантийското време. 390,6 3, 5, 6 200 те бащи на съзвездия, действителните глави на правителствата на съзвездия образуват върховния съвещателен орган на сина създател. Този съвет често заседава в столицата на Вселената, при което кръгът на обсъжданите от него въпроси с нищо не е ограничен, макар този орган да е главно посветен на благополучието на съзвездията и обединението на управленията в цялата локална Вселена. 391,1356-3, когато бащата на съзвездието по силата на службата си се намира в столицата на. Вселената, а това се случва често, старшият партньор поема върху себе си задълженията по управлението на делата на съзвездията. Обичайната функция на старшия партньор е общото управление по духовни въпроси, докато младшият партньор лично се занимава с физическото благополучие на съзвездието. Но нито един значителен план не се осъществява в съзвездието, докато и тримата всевишни не утвърдят всички детайли за изпълнението на такъв план. 391,2356 целият механизъм на духовна информация и канали за връзка се намират в Разпореждане на Всевишните на съзвездия. Те поддържат съвършена връзка с ръководителите в Селвинтон и своите преки подчинени пълновластните управители на локалните системи. Те често се съвещават с тези властелини на системи, като обсъждат състоянието на делата в съзвездието. 391,3356 Пет всевишните обкръжават себе си с корпуса на съветниците, числеността и съставът на които се колебае в зависимост от присъствието в столицата на съзвездието на различни групи и изменения в местните условия. В периоди на голямо затъване в работата те могат да искат и бързо получават допълнителни синове Ворондадек, помагащи им да се справят с административната работа. Начало на вашето собствено съзвездие Нурлатядек по-настоящем са 12 синове Ворондадек. 7. Световете на Ворондадек 391,4357, втората група от 7 свята, влизащи в ображаващия се и състоящ се от 70 първични сфери контур, е представена от планетите на Ворондадек. Всяка от тези сфери, заедно с 6-те спътника, е посветена на определен аспект от дейността на Ворондадек. На тези 49 сфери възходящите смъртни получават висше образование в областта на Вселенското законотворчество. 39153572 2 възходящите смъртни вече са наблюдавали работата на законодателните асамблеи, действащи в столицата на съзвездията, но тук, в световете на Ворондадек, те участват в поемането на действащото общо законодателство на локалната вселена под опеката на старшите Ворондадек. Целта на такава дейност е съгласуването на различните решения на автономните законодателни асамблеи на стоте съзвездия. Образованието, получавано в училищата на Ворондадек, остава ненадминато в уверса. Подготовката се осъществява постепенно. Тя започва на първата сфера, включвайки допълнителен труд на шесте нейни спътника, и продължава на шест други първични сфери и съответни групи спътници. 391,63573 в тези светове за учение и практическа работа възходящите странстващи се запознават с многобройни видове нова дейност. Ние имаме право да разкажем за тези нови и невъобразими занятия, но се боим, че ще бъдем неспособни да ги опишем на материалния разум на смъртните същества. Липсват ни думи, за да предадем значението на тези небесни видове дейност, а сред хорските дела няма аналози, които биха могли да се използват като иллюстрация за тези нови занятия на възходящите смъртни, продължаващи своето образование в 49-те свята. Много други видове дейности, не отнасящи се към режима на възвисяването, също са съсредоточени в тези светове на Ворондадек от Селвингтонския кръг. 8. Синовете Ланонандек 392,13581 След създаването на Ворундадек синът-създател и Вселенският майчински дух се обединили с цел пораждане на трета категория Вселенско синовство Ланонандек. Макар да изпълняват различни задачи, свързани с управлението на системите, Ланонандек са най-известни като властелини на системи и управителите на локалните системи, а също и като планетарни принцове главите на администрациите на обитаемите светове. Сте ,2, 2 доколкото тези същества са по-късно създадена и по ниво на божественост, по нискостояща категория синовство, те трябва да преминат определени курсове по обучение в световете на Мелхиседек за подготовка за последващото служене. Те станали първите слушатели в университета Мелхиседек и били оценени и атестирани от техните учители и екзаминатори Мелхиседек в съответствие с способностите им, с личностните им качества и постижения. 392,3358 от началото на съществуването на Вселената Невадон в нея се намирали точно. 12 милиона ланонандек и след завършването на подготовката на сферата на Мелхиседек, според резултатите от съответните изпити, били разделени на три класа. 392,435841. Първични ланонандек. Върховната категория включвала 709841 ланонандек. Това са синове, назначени като властелини на системи, помощници на върховните съвети на съзвездия и съветници на върховна административна дейност на Вселената. 392,535852. Вторични Ланонандек. Тази категория випускници на Мелхиседек наброява 10234601 Ланонандек. Тук се отнасят синовете, назначени като планетарни принцове и в резерва на тази категория. 392,6 35863. Третични ланонандек. Тази група наброява 1055558 ланонандек. Тези синове действат като асистенти, посланици, опекуни, опълномощени, наблюдатели и изпълняват различни функции в системата и влизащите в нея светове. 392,735,87 в противоположност на еволюционните същества тези синове не могат да преминават от една група в друга. Завършвайки подготовката при Мелхиседек, преминавайки изпитанията и разпределението по класове, те постоянно служат на тази длъжност, на която са били назначени. При тези синове отсъства и възпроизводството, техният брой във Вселената е постоянен. 392,83588 В закръглени цифри категорията синовела Нонандек се разпределя в Селвингтон последния начин. 392,9-35-8-9 Вселенски координатор и съветници на съзвездия. 100 000 392,10-35-8-1-0 Властелин на системи и помощници. 600 000 392,11-35-8-1-1 Планетарни принцове и резерви. 1-0-0-0-0-0-0-0 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. 39212 358, 8 1 2 Корпус на посланиците. 400 000 392,13 358 три опекуни и архивариуси 100 000 392,14 10, 358 14 резервен корпус 800 000 392,15358,15, тъй като Ланонандек представляват в известен смисъл по стояща категория на синовство, отколкото Мелхиседек и Ворондадек. Те оказват още по-голяма полза на понискостоящите структурни единици на Вселената, доколкото те са способни да се сближават със създания от разумните раси. Тях също така ги заплашва и голяма опасност да се отклонят от истинския път, да отстъпят от приемливите методи на Вселенско управление. Но тези Ланонандек, особено тяхната първична категория, са най-умелите и разностранни от всички управляващи в локалната вселена. По отношение на административните способности ги превъзхождат единствено Гавраил и неговите неразкрити партньори. 9. Управителите Ланонандек 393,135,9,1 Ланонандек са постоянните управители на планетите и редуващи се пълновластни управители на системи. Един от тези синове властва по настоящем в столицата на вашата система обитаеми светове. 393,2359 две властелините на системи управляват в състава на комитети, състоящи се от двама или трима сина и намиращи се в столичния свят на всяка система обитаеми светове. Веднъж на 10 000 години бащата на съзвездието назначава един от тези Ланонандек като глава на комитета. Понякога ръководителят на триото не се сменя решаването на такъв въпрос се намира изцяло в обсега на управителя на съзвездието. Внезапни изменения в състава на правителството на системата са възможни само в случай на някаква трагедия. 393,3,35,9,3 Когато властелините на системи или техните помощници биват отзовавани, техните места се заемат от тези, които намиращият се в столицата на съзвездието Върховен съвет избира като резерв от дадената категория групите, броят на които наедемия надвишава оказаното средно ниво. 3934 35 9, Върховните съвети на Ланонандек се разполагат в столичните светове на съзвездията. Начало на такъв орган се намира старшият всевишен партньор на бащата на съзвездието, докато младшият партньор възглавява резерва на вторичната категория. 3935 35 9, 5 Властелините на системи се наричат така ненапразно, в това, което се отнася до локалните дела на обитаемите светове, те са практически пълновластни управители. Те почти бащински се грижат за планетарните принцове, материалните синове и попечителските духове. Те притежават едва ли не всеобхватна лична власт. Тези управители не биват контролирани от троични наблюдатели от Централната Вселена. Те се отнасят към структурата на изпълнителната власт на Локалната Вселена и като отговорни за изпълнение на законодателните разпореждания, а също и като изпълнители на съдебни постановления представляват това звено от Вселенската администрация, където личната нелоялност по отношение на волята на сина Михаил е способност. Най-голяма лекота и бързина да се вкорени и да се опита да изтъкне себе си. 393,635,96 за нещастие в нашата локална вселена над 700 сина от категорията Ланонандек са възстанали против Вселенското правителство, посявайки хаос в няколко системи и на многобройни планети. Само трима от тях са принадлежали към властелините на системи, практически всички тези синове са отнасили към втората и третата категория, планетарните принцове и третичните Ланунандек. 93,7359,7 големият брой опетнили себе си синове не означава, че е била допусната грешка при тяхното сътворяване. Те са могли да бъдат създадени с божествено съвършенство, но тяхното създаване предвиждало способността за по-добро разбиране и сближаване с еволюционните същества, обитаващи световете на времето и пространството. 393,83598 с изключение на Вселената Хенселон, от всички локални творения на Вселената Орвонтон, нашата Вселена е загубила най-много синове от тази категория. Съгласно единодушното мнение на Уверса, такова обилие от административни неприятности в Небадон се обяснява с високата степен на лична свобода при вземането на решения и планирането, които са били дадени на нашите Ланонандек. Излагам това наблюдение не с цел критика. Създателят на нашата Вселена притежава пълна власт и всички възможности да постъпи именно така. Нашите върховни управители предполагат, че макар свободните в своите решения синове да причиняват големи неприятности на ранните етапи от живота на Вселената, по-късно, след внимателен анализ и окончателно разрешаване на конфликта, преимуществата на повисоката лоялност и по-доброволния характер на служене на тези всестранно изпитани синове компенсират слихва хаоса и страданията от ранните периоди. 394,13599 в случай на възстание в столичния свят на системата сравнително бързо се назначава нов. Властелин, но на планетите нещата стоят по друг начин. Те са съставни единици на материалното творение и свободната воля на създанията е един от факторите при произнасенето на окончателните съдебни решения по всички аналогични въпроси. Изолираните светове и планети, на които управляващите принцове са се отклонили от истинския път, получават нови планетарни принцове, които обаче пристъпват към активно управление едва след частичното продължаване и отстраняване на резултатите от метежа благодарение на възстановителните действия от страна на Мелхиседек и на други попечителски личности. Бунта на планетарния принц води до незабавно изключване на локалните духовни кръгове. Само посвещенчески син е способен да възстанови междупланетните комуникационни линии в такъв духовно изолиран свят. 394,235910 съществува план за спасяването на тези заблудили се неразумни синове и много от тях са се възползвали от тази милосърдна възможност, но занапред те никога няма да могат да действат в това си качество, в което са били, когато са извършили простъпката си. След превъзпитанията се назначават за опекуни, а също така се изпращат и в отделите за физическо управление.